Кейт мислено описа онова, което почувства като незначително. Всъщност у Маркъс нямаше нищо нередно, никакви деформации, никакви недостатъци. Тя може и да не усети кой знае какво, но какво от това? Щеше да го преживее. Страхотният секс вероятно беше мит. Каза си, фантазия, измислена от мъжете за порнофилмите, в които на жените им харесваше толкова, колкото и на мъжете. Тя се опита да пренебрегне чувството на облегчение, което изпита, когато Маркъс изпъшка от удоволствие и приключи. Имаше много вълнуващи утешения, за които можеше да се сети. Зависта в погледите на другите жени, лимузините и частните самолети, разкошните жилища и първокласното шампанско, подаръците в вид на скъпи бижута от Тифани и Даос Масо, които той се опитваше да й подари и които тя винаги отказваше. Това беше животът, за който винаги бе копняла, за който майка и бе мечтала. Струваше си всички усилия, които бе вложила, включително изпълненията в спалнята. Не беше ли това, което жените винаги правеха? Не беше ли това великата негласна тайна на живота? Сексът представляваше билетът, цената на приемането. И умната жена я заплащаше без да се оплаква. Нямаше никакъв смисъл да се мечтае за нещо по-добро. Маркъс имаше нужда тя да бъде страстна, и Кейт не обърна внимание на опасенията си. Тя изпълни всичко, което се очакваше от нея. Изигра ролята си на секс-богиня. Хей, може би един ден и на нея щеше да започне да й харесва толкова, колкото на него. Но за сега, каза си, щеше просто да се придържа към ролята си. Тя го изненадваше на обществени места. Появяваше се на благотворителни балове след което го повличаше в някоя туалетна, където го задоволяваше. Навеждаше се към него по време на някоя скучна благотворителна вечеря и прошепваше някаква фантазия в ухото му, след която той не смееше да стане от мястото си. Готвеше му вкъщи, а после, докато Маркас унесено се занимаваше с телефона си, тя се събличаше и му сервираше храната чисто гола. Винаги измисляше нещо ново, нещо свежо. Той беше очарован, задоволен, впечатлен, тя влагаше въображение във всичко. И Маркъс Броудър й отвръщаше подобаващо. Появяваше се в офиса й, за да я заведе на вечеря. С самолет в Париж. Напълни апартамента с жълти рози, когато тя му бе споменала мимоходом, че те са любимите й цветя. Тъй като Кейт не приемаше бижута, той изпращаше много значителни малки подаръци, книги, парфюми, дозина ги в от любимия и магазин в комплект с пушена сьомга, Пристигнала същата сутрин директно от Шотландия. Той беше внимателен към нея и в леглото, играеше си с нея, галеше я, прегръщаше я, когато свършиха. И Кейт никога не му отказваше. Беше на разположение и се стараеше да изглежда ентусиазирана. Все пак това беше огромна възможност. Всеки път, щом той се протегнеше към нея. И тя я сграбчваше. Кейт действаше не само на територията на спалнята. Тя се запозна с майката на Маркъс единствения му родител, настанена в елитен старчески дом в Беверли Хилс, възрастната дама беше резервирана и само кимаше срещу Кейт, сякаш почти не й обръщаше внимание. Тя не е съвсем с всичкия си, обясни Маркъс. Беше нервен, сякаш нямаше търпение да си тръгнат. Умът и блуждае. Няма да разбере коя си. И мен не разпознава през половината от времето. Често ли я посещаваш? Попита плахо Кейт. Идвам всеки сезон, Лицето му показваше, че тази задача не му е много по сърце. Истината е, че тук е щастлива. Плащам за денонощни грижи. Тя има приятели. Има лекари, които я посещават, проверяват обслужващия персонал. Поначало никога не сме били близки. Трудно детство ли си имал? Баща ми беше счетоводител. Мама се занимаваше повече с него, отколкото с мен. Той вдигна рамене. Всичко беше нормално, предполагам. Но никога не сме били кой знае колко сплотено семейство, нали, разбираш? Можем да идваме по-често. Мога да летя до тук. За нея е изморително. Изтощително. Кейт погледна възрастната жена, която вече говореше на една от сестрите. Истината е, че не обичам да я виждам такава. За мен е болезнено. Не знам дали има полза за някого от тази работа. Разбирам, кимна Кейт. Марка за първи път говореше толкова емоционално и тя не бе съвсем сигурна как да реагира. Е, поне на теб никога няма да ти се наложи да се запознаеш с нашите. Пошегува се тя, когато шофьорът потегли по алеята между перфектно обработените ливади от двете страни. Връщаха се на летището след само една нощ в Л.А. Точно така. Ти си сираче. Маркас повдигна чашата си с вода, Евиан към нея. Това е плюс. Тя знаеше, че ще й предложи. Още преди дори да се е случило той бе организирал да заминат заедно на почивка за цяла седмица в луксозен курорт в Коста Рика. Беше резервирал най-скъпия хотелски апартамент и най-корпоративния самолет да ги закара до там. Радарът на Кейт беше на штрек. Тя си взе най-хубавите рокли. Дълги, прилепнали, купринени, впити с марка Гучи или Зедина Лая. Микроскопични плажни рокли от ГАП и Бански. Цели с подплънки за разходки по плажа, Миниатюрни прашки мисони за собствения им частен басейн. Понеже не бе сигурна къде точно ще й предложи, всеки туалет трябваше да е перфектен. Тя запланува външния си вид до най-малката подробност. На границата на приличието, ако беше само с него в стаята или секси, но недостижима, ако бяха на публично място. Той ще го направи, заяви тя на Емили по телефона. Не е сигурно, каза Емили. Не възлага и прекалено големи надежди. Сигурно е, прекъсна я е, Кейт. Никога не сме заминавали надалеч за повече от един уикенд. Пресата не е тук, не може да ни се пречка. Непрекъснато ми хвърля странни погледи. Преди две седмици ме попита какво мисля за предбрачните договори и аз отвърнах, че според мен всяка модерна двойка трябва да има такъв. Романтично, отбеляза сухо Емили. О, стига! Той струва стотици милиони и се е развеждал три пъти. Няма начин да се ожени без предбрачен договор, така че това е най-важният въпрос, нали? Сигурно, да ме пита за това е все едно да ми казва, че ще ми предложи. Аз се засмях и казах, че никоя жена не бива да възразява срещу такъв договор, освен ако не е злато търсачка. Той се усмихна. Мисли, че преминах теста. И след една седмица той резервира тази вакансия. Кейт взе телефона в ръка и се приближи до огромните еркерни прозорци на оборудвания им с климатик апартамент. Някъде долу Маркъс имаше частен урок по тенис с бивш двукратен шампион от Уимбълдън. Той пръсна луди пари по тази почивка. Е. Това едва ли е толкова необичайно? Да, но този път направо се е побъркал. Дойдохме с корпоративния самолет. И всичко е за сметка на корпорация Броудър. Кейт поклати глава. Видях го, как размята наляво надясно черната фирмена кредитна карта Американ Експрес. Направо я е прави Луда. Сигурна съм, че финансовият му директор ще е във възторг. Кейт си Коти. Не ставай критична, Ем. Компанията си е негова. Но има и акционери. Отбеляза меко Емили. Е, марка справи каквото си иска. Третира този самолет като лична лимузина. Гледам го как пише корпоративните чекове. Хей, всички го обичат, нали? Със сигурност така изглежда. Кейт насочи поглед надолу към гледката пред себе си. Беше запленена от начина, по който Маркъс разполагаше с парите на компанията, сякаш бяха негови. Отнасяше се с целия свят, сякаш беше негова собственост, сякаш всичко му принадлежеше. Дори понякога реалните приходи на корпорация Броудър да изглеждаха доста тънки, за което съдеше от вестниците, които Маркас разхвърляше из стаята, и от имейлите, които изпращаше от леглото им, докато лежеше до нея нощем, след като бе свършил да я чука. Все едно нищо нямаше значение. Тя отбелязваше фактите на ум. Животът беше като едно гигантско прасе касичка за този тип и в края на краищата той я канеше да сподели част от плячката. Коста Рика се простираше пред нея, зелена и тучна, огряна от слънчева светлина, надолу до лазурното море, проблясващо брилянтно в нажежената до бяло горещина. Бяха много далеч от Фладбушавеню, това беше сигурно. Улица в Бруклин, Нью Йорк. Бележка на преводача. Наистина ли го искаш? Попита Емили. Честно. Кейт се огледа около себе си. Мекият снежно бял килим, дебел и приятно топъл под голите и ходила леглото, покрито с китайска коприна и бледо-златиста сатенена покривка. Ореховата туалетна маса, телевизорът с плосък екран, закачен на стената, аквариумът, който се простираше по цялата дължина на всекидневната. Всеки възможен лукс и всичко това, само на една ръка разстояние. О, да! Каза тя твърдо. Искам го. Седма глава. Не й се наложи да чака дълго. След като бяха вечеряли, в специалната част на оранжерия на курорта Маркъс предложи да се разходят по брега. Трябваше само да слязат по четири малки дървени стъпала и вече бяха на пясъка. Беше топла тропическа вечер с хладен ветрец, който подухваше от към водата. Кейт въздъхна от удоволствие. Боже, прекрасно е! каза тя и стисна ръката на Маркъс. Благодаря, че ме доведе тук. Мога да остана завинаги. Не можеш да останеш завинаги. Трябва да работим той се ухили. Е, аз поне трябва да работя. Моето списание е много важно за мен, нацупи се Кейт. Сигурно. Хубаво е да пишеш статии, но талантите ти са много по-подходящи за други неща. Тя го удари лекичко в гърдите. Шеше те, някой може да те чуе. И какво от това? Ти си моя. Той направи пауза. И мисля, че трябва да останеш завинаги. Не точно тук, но с мен. Кейт забави крачка, сърцето й се разтупка. Случваше ли се? Наистина ли се случваше? Маркъс Броудър бръкна във вътрешния джоб на сакото си и извади малка черна котийка. О, Боже! Въздъхна Кейт и това беше почти истинска молитва. Той внимателно коленичи, като гледаше плата на много скъпия му костюм, да не докосва пясъка. Кейт Фокс, каза той, ти си идеална за мен. Ще се омъжиш ли за мен? с тренирано движение палецът му повдигна капака на котийката. Вътре стоеше огромен, безупречен диамант, който според Кейт бе 3,5 карата и беше обграден от два прозрачни триъгълни кърваво-червени рубина, които вероятно струваха повече от диаманта. Тя ахна, пръстенът си губиваше. О, Маркъс!» – Възкликна. О, да, да, моля те! О, скъпи! Той се усмихна широко, и се изправи, като издърпа пръстена от кадифената подплата, след което взе ръката й и го плъзна на пръста й. Прилегна идеално. Кейт потрепери и го прегърна, после вдигна устни към неговите целуна го, като пъхна езика си и го прокара под горната му устна и притисна ръката си, скрита до тялото й, към слабините му. «Да си ходим», – прошепна тя. «Звучи ми добре», – засмя се той. Резервирал съм самолета за утре. Щом се върнем в Манхатън, ще се погрижим за юридическите подробности и после ще уредя церемония някъде. Не мисля, че има смисъл да се размотаваме, а ти, аз също, отвърна Кейт пламенно. Така си беше. Кейт Броудър. Това и звучеше прекалено добре. Защо и беше да чака? Тя искаше пръстена. Името положението. Леле, искаше и се вече да е сутрин. Изгледа пръстена си с възторжена любов нямаше търпение да го види на дневна светлина. Не бива да чакаме. И ще подпиша всичко, което адвокатите ти сложат пред мен, скъпи. Тя го целуна по устните. Ще бъдем толкова щастливи. Сватбеният ден беше всичко, за което някога бе мечтала. Тя убеди Маркъс да избягат и да се оженят тайно, защото искаше да получи втория, по-важен, пръстен и не се щеше да отлага момента, докато избира между ванилов пандишпан с плодово пюре и торта с германски шоколад и джинджифилов сос. Освен това, в църквата щеше да липсва равновесие между гостите. Емили беше единствената и истинска приятелка. Тя нямаше семейство, нямаше родители, всъщност нямаше никого, който да е от значение. Каза си, че е готова да се потопи в света на Маркъс. Но когато се срещнеше с приятелите му и ги направеше свои, тя искаше да бъде госпожа Броудър, за да може да изисква уважение за позицията си. Съгласен съм. Марка се обгърна в обятията си и тя уви покорно краката си около него. И без друго ми е втръснало от светски сватби. Да опитаме нещо ново. Те наеха частен самолет и отлетяха за Рино, щата Невада. Маркъс бе избрал най-луксозния хотел в града – Виктрикс. За церемонията и един свещеник дойде да ги венчае в стая пълна с рози във всички възможни цветове. От кремаво до тъмно сапфирено, от светло-зелено до кърваво-червено. Ефектът беше зашеметяващ. Кейт бе облечена с рокля на Веро Анг, създадена от дизайнерката лично за нея. Марка стържествено и бе заявил, че я е поръчал преди няколко месеца. Той самият избра костюм савил Роу и обувки Армани. Свабеният му подарък за Кейт беше сериозно бижу – антична огърлица от Париж – Прелестен нанис от пери и топас, съдържащи нишки от оливин и жълт кварц, които изкряха и блещукаха в оранжево, бяло и зелено върху кремавия цвят на роклята й. Тя му подари антична карта на Римската империя, изискан подарък, но нескъп. Точно какъвто той очакваше от нея. Когато свещеникът произнесе думите и прекрасната незабавност на невадските брачни закони влезе в сила, Кейт си отдъхна с облегчение. Едно дълго издишане, което сякаш изпълни цялото и тяло. Тя целуна младоженеца дълго и силно. Тялото й беше отворено, възприемчиво. Тя изпитваше благодарност. Не беше ли това върхната точка на целия й живот? Майка й бе казала да се омъжи за пари, да се омъжи добре. Никога да не пренебрегва предимствата, които може да й предложи един богат мъж. И тя го бе направила, може би малко по-късно от плануваното, но бе успяла всички тези години в училище и в колежа. Всички онези внимателно подбирани рокли и питиета с бяло вино в най-елитните барове на града. Беше спечелила, беше постигнала целта си. На децата и никога нямаше да се наложи да работят, да се тревожат за найми и за училищни такси. Когато Кейт погледна към Марка с фонзи момент, тя се надяваше наистина да го обича. Защото той олицетворяваше мечтите, нали? Не беше ли така? Пръстените блестяха на ръката й а Маркъс беше красив, властен, безумно богат. Перфектният младоженец. Нищо не можеше да се обърка, разсъждаваше трескаво Кейт, абсолютно нищо. Дори не искаше да се обади на Емили. Ем можеше да не одобри постъпката й, а тя не искаше нищо да помрачи да й. Утре щеше да е достатъчно скоро. През първия си ден Кейт Броудър. Точно така, помисли си тя Кейт Броудър, госпожа Маркас Броудър, бе решена да не позволи нахлуването на никаква негативна мисъл. Марка се поведе нагоре по стълбите. За по-голямо единение той бе наел целият последен етаж на хотела. Те се любиха в огромния апартамент с изглед към града. После отидоха на обяд Дюкс hey, в ресторант Градината на покрива, която беше единствено на тяхно разположение. Кейт преливаше от вълнение. Едва можеше да се храни постара се да изслуша всичките планове на Маркъс и да не излага собствените си идеи. Нямаше да е добре той да си помисли, че след като е получила пръстена си, изведнъж е решила да започне да се налага. Тя се ограничи до това да го гледа с обожание и да движи голото си стъпало нагоре, надолу по крака му под масата. Щеше да е готов отново за секс след около час, реши тя. Изведнъж съзнанието й е проумя промяната от секси-класно гадже до идеална съпруга, изпълнена с достоинство пред външните хора, гореща и страстна пред Маркъс, когато бяха сами. Сега той беше нейна територия и тя играеше вече в защита, а не в нападение, но все още се бореше. Имаше много красиви млади жени в Америка, а Маркъс Броудър вече бе женен за четвъртата си съпруга. Дори и днес тя не биваше да има иллюзии. Значи тази вечер ще се нанесеш. О, да, разбира се. Кейт се намръщи леко притеснена. Ами нещата ми? Нещата ти? Имаш предвид тези от апартамента ти? Да, дрехите ми. Имам някои книги, лаптопът ми мебели. Той се засмя. Ще изпратя някой асистент да събере всичко в турби и да го дари на организацията добра воля. Кейт примигна. Какво? На обувките ми дрехите ми. Ще ти вземем нови. Скъпи, някои от дрехите ми са хубави дизайнерски рокли. Хубави. Всичките са конфекция. Заяви Маркъс с пренебрежение. Жена ми пазарува от колекциите, а обувките ти. Е, нека просто ти вземем нови. С мен започваш на чисто. Не искам да внесеш в къщи прекален безпорядък. Добре, благодаря, скъпи, каза Кейт. През тялото й се разля гореща вълна. Да дари всичко за благотворителност. Да започне на чисто с колекциите виша мода. Чисто нови обувки и всичко, което си пожелая зачуди се дали да не се ощипе. Боже, да можеха са ученичките и да я видят сега, тогава ще си взема само лаптопа. В него има няколко проекта, над които работя. Работиш. Той се засмя. Искаш да кажеш, че все още не си напуснала работата си. А, не. Ще се обадя на Флор вместо теб. Кейт нервно прокара език из вътрешността на устата си. Не смяташ, че трябва да работя ли? А ти смяташ ли? Отвърна из въпрос той да се бъхтиш за 40 хиляди годишно, така че да можем да имаме 100 милиона и 40 хиляди долара. Той повдигна вежди и Кейт леко се сконфузи, почувствала се нелепо. Може да съм луд, но предпочитам да имам жена, която да е свежа и готова да ме посреща в къщи всяка вечер. Или която да е на разположение за обяд, ако поискам. Това не ти ли звучи много по-забавно? О, да! Тя се усмихна и прокара ръка нагоре по бедрото му сервитьорите на заден план се размърдаха. Не се безпокой. Той сякаш четеше мислите й. Много ще ти хареса. Да ходиш на пазар, където си поискаш. Да се запишеш на курс по пилатес. Да ходиш на фризьор. Остави другите жени да рубуват в офисите. Ти ще си лежиш на масата за масаж в някой спа-център на Пето Авеню, докато двама терапевти масажират гърба и пръстците ти. Повярвай ми, за това хората работят цял живот и дори тогава повечето не успяват да го постигнат. Ти просто намери краткия път, скъпа. Той вдигна глава, огледа се и моментално, почти ти чешком, пристигна един сервитьор. Хората край Маркъс винаги правеха така. Готови да скочат и изпълнят всяко негово желание. Десерт, сър, той кимна. Ще взема лимонов сладолет с ягодов сос. Аз, а за госпожата? Кейт обмисли идеята за лимоновия сладолет. Звучеше и много добре под палещото слънце на Невада. Но Марка се гледаше с повдигнати вежди. Не биваше да си помисли, че тя ще се отпусне, ще надебелее, ще изгуби форма. Само един освежаващ ментов чай каза накрая. Без захар. Да, госпожо. Веднага. Марка се усмихна одобрително. Права си, Кейт. Ще бъде идеално. Тя се обади на Емили по пътя към къщи от телефона в самолета – Намиращ се на гърба на седалката й. Нямаше нужда да се тревожи. Най-добрата й приятелка я подкрепеше, както винаги. Каза й, че се радва за нея. Постигна каквото искаше Кейт. Харесваш ли го? Обичам го, обяви Кейт с признателност. Молеше се това да е истина. Тогава всичко е чудесно. А и повече няма да ти се налага да търпиш Флор. Помисли за това. Кейт мислеше за това. Тя се огледа и видя Маркъс в предната част на самолета където работеше нещо на тънкия си като вафла лаптоп. Значи смяташ, че е нормално. Да не работя, знаеш ли, Флор много ще се зарадва, че няма да си има работа с мен. Кейт прехапа устни. Много е странно, някак не ми се да й доставя това удоволствие. Не се самозаблуждавай. Флор ще се пръсне от завист и ще се оплаши, че може да й навлечеш неприятности с шефа. Това беше вярно, но Флор щеше да се притеснява от нея по-скоро като съпруга защото тя повече нямаше да гледа на Кейт като на някаква бизнес заплаха, ако изобщо някога я е бе смятала за такава. И Кейт се изненада колко много е жегваше тази идея. Да не си мислиш, че Флор не иска онзи апартамент на Пето или онзи камък на пръста си. Стига, ти си това, което списанието й продава. Погледни го по този начин. Тя през цялото време тайничко се е надявала Маркас да те зареже. Знаеш, че е вярно. Да, знаеше. Кейт издиша. Права си, разбира се, че си права. Но, Емили, не вярвам на ушите си. Боже, телефонът си губиваше. Ем звучеше така, все едно беше в съседната стая. Кейт, ти бе планирала това още от как влезе в пубертета. Даже от преди това. И сега, след като го постигна, не го искаш. О, искам го. Отвърна твърдо Кейт. Да, в това нямаше съмнение. Частните самолети още повече и харесваха сега, когато се возеше на тях в качеството си на госпожа Бролдър. Пръстените проблясваха лудо на слънчевата светлина, строяща през прозореца, докато летяха над облаците. Може би съм Просто искам всичко това, както и предишния си живот. Скъпа, разумният тон на Емилия свали обратно на земята. Казваш, че обичаш Маркас, нали? Тогава просто се наслаждавай. Направи го щастлив. Винаги си твърдяла, че не искаш да работиш. Получи каквото желаеше. Ако той смята, че не бива да се изморяваш, послушай го. Работата ти е Маркъс Броудър, а според слуховете той е много взискателен шеф. Кейт се засмя на висок глас и от другата страна Маркъс я погледна и се усмихна. Тя снижи гласа си, както винаги си 100% права. Много ти благодаря, Ем. Моля те, забрави, че съм казала нещо. Искаш ли да обядваме заедно утре, или във вторник. Когато кажеш, по гласа и си личеше, че се усмихва, ти черпиш. Срещнаха се за обяд в суши гари в горен Уесейт. Скъпо, но не чак до безобразие. Кейт вече се опитваше да избира такива заведения, в които смяташе, че Емили ще се чувства комфортно. Докато излизаше с Маркас, не й беше лесно. Марка се хранеше само в най-добрите и не му покаше дали на Емили е удобно. Всъщност изобщо не му покаше за Емили. Както ти казах, фактът, че си сираче, е плюс. Той се усмихваше, но думите оплашиха Кейт, както и остротата на гласа му. Какво искаш да кажеш с това? Попита тя безгрижно. Сещаш се, че идваш без други хора, привързани към теб. Имам предвид, че аз имам много приятели. Той нямаше никакви приятели, доколкото можеше да види Кейт. Имаше много бизнес познати, както и тя. А Маркъс Броудър живееше на много по-високо ниво. Компанията му за вечеря включваше изпълнителни директори, конгресмени, сенатори, влиятелни личности от Манхатънската сцена. Той веднага и бе дал ясно да се разбере, че в живота им няма място за приятелките, с които Кейт преди бе излизала на обяд. Момичетата, с които се бе срещала и които вече бяха безполезни, след като бе омъжена, жените от офиса на Кюти, странното момиче от годините и в колежа. И Кейт не възрази. Никой от тях не означаваше нищо за нея. Но за разлика от Кейт, Маркъс нямаше най-добър приятел, истински приятел, с когото да излиза. Тя се опита да му обясни, че Емили е специална. Помня, тя имаше списание. Не поиска да ми го продаде. Кейт се усмихна насърчително. Точно така, скъпи. Всъщност те накарах да я попиташ, само за да те впечатля. Знаех, че тя никога няма да го продаде. Маркъс вдигна рамене. Тогава защо искаш пак да я видя? Защото тя е най-добрата ми приятелка. Вече ти казах. Той въздъхна. Можем да отидем на вечеря. Тя има ли си приятел? Не мисля. Много е заета с работата си. Отвърна Кейт отбранително, закрилнически. Маркъс се засмя. Искаш да кажеш, защото задникът ти е с големината на Канзас. Вечерята не мина добре. Маркъсна е част на стая в Ле Бернардин и поръча да я изпълнят със свежи цветя и приготвени ястия, които не присъстваха в менюто. След което реагира на Емили с абсолютно безразличие, като отговаряше на въпросите й едносрично и непрестанно проверяваше имейлите на телефона си, принуждавайки Кейт да поддържа целия разговор. Очите му огледаха с презрение отгоре до долу меката пишна фигура на Емили обикновената и черна рокля от Ан Тейлър и обувките и сравни подметки. Тя не беше секси, не беше богата и следователно поведението му показваше, че тя няма значение. Кейт целуна приятелката си за сбогом в края на вечерта и й помаха с престорено веселие. Обърна се към Марка с гневен поглед, отваряйки уста да проговори. Но видя нещо в погледа му, студенина, някаква скованост на раменете, които я изплашиха и я накараха да замълчи. Нямам представа какво намираш в тази, рече равно той. Повече не искам никакви срещи с нея. Тя е добра приятелка. Смънка Кейт мрачно. Вижда и се с нея насаме, но смятам, че ще успееш да я превъзмогнеш. Марка се прозя. Да се прибираме и да си лягаме. Тя не се осмели да продължи темата. Да успее да я превъзмогне. Само дето не й каза директно да зареже Емили. Кейт предпочете да се концентрира върху разрешението в думите му виждай се с нея насаме. И тя започна да прави точно това. Засрамена от грубостта му и не желайки да я приеме, Кейт се постара повече да няма супер луксозни манхатански ресторанти, изобличаващи социалните различия между нея и приятелката й. Емили също не гореше от желание да се среща с съпруга й. Той е Ъ, много интересен, каза тя дипломатично. Погълнат, концентриран върху работата си, както виждам ако това ти харесва, добави с леко въпросителна интонация. Марка се грижи за мен. Отвърна Кейт. И този отговор беше достатъчен, нали? Съпругът и приятелката й бяха като смес от вода и масло и тя повече не се опита да ги събира заедно. Освен това, ако трябваше да си признае честно, имаше един малък плюс във факта, че Маркъс и Емили не се разбираха. Не, че тя си го признаваше, поне не е гласно, но май съвсем мъничко се бе поуморила да бъде госпожа Маркас Броудър версия 4.0, която ходи по ресторанти, където вечерята струва колкото седмичния наем на стария и апартамент. Винаги е с перфектна прическа и безупречен външен вид, облечена с туалет от някоя последна модна колекция, съчетан с правилната чанта. Срещите и семили бяха като бягство, като ден, прекаран в един различен живот. Беше удивително, помисли си Кейт, докато се провираше през навалицата в претъпканото ресторанче, нетърпелива да хапне суши с приятелката си. И не само това. Тя беше облечена с прилепнали панталони на гап, бутуши до коляното на армани, равни, но секси и обикновена копринена тениска на Дона Каран с мек кашмирен пуловер от Банана Рипаблик. Конфекция на елитни марки. Дрехи, каквито Маркъс би определил като подходящи за някой от прислугата, но такива, в които Кейт се чувстваше удобно и отпуснато. Здрасти! Емили скочи на крака. Изглеждаш разкошно. Наистина. Страхотно. Богатството ти прилича. Остави ме мен. Кейт огледа приятелката си от глава до пети. Емили бе отслабнала малко изглеждаше по-стегната и носеше подходящи за фигурата й дънки, с тъмно кафяви лъскави кожени бутуши до глезена, съчетани с тъмно синя риза, която подчертаваше бюста и талията й. Очите й светеха, а косата й очевидно бе фризирана. С теб какво става? Как си? Те поръчаха. Кейт си позволи пикантно рулце с рибатон и малко сашими, понеже Маркас го нямаше, за да брои калориите й. Кажи сега, притисна тя Емили. И не си прави труда да ме лъжеш. Има мъж, нали? Имаш си някого. Може би, призна Емили. На масата пристигнаха прясно изцедените им сокове от личи и диня, налети върху лед с парченце лимон. Добре да! Екзотичен дребен плод на вечно зелено тропическо дърво. Бележка на преводача, на Кейт и се прииска да заподскача нагоре-надолу. Тя бе развълнувана, не се бе чувствала така от месеци. Кой е той? Как се запознахте? Казва се Пол. Въздъхна щастливо. Тя произнесе името му, сякаш то беше нещо екзотично и ценно. Занимава се с разпространението на списания. Движил е отчетите на Нью-Йоркското метро за една от големите фирми за пакетиране. Учил е в Колумбийския университет и е щял да стане професор, но не го назначили. После му свършили парите. Както и да е, намерил си работа, в която е добър и го повишили. Но сега иска да напусне. Попитаме дали може да инвестира известна сума в лъки. Заговорихме се. Има ли много пари? Емили поклати глава. Само около 100 000 спестени. Но има куп добри идеи. Много е умен и е наистина свясно момче. Тя се изчерви. Мисля, че го харесвам. Много го харесвам. Ем, това е чудесно. Кейт стисна рамото й. Изглеждаш толкова щастлива. Може би това е твоят мъж кога може да се запознае с него. По лицето на Емили пробягна следа от паника. Мислиш ли, че ще искате да се запознаете с него? Той не е като Марка с Кейт. Той е страхотен, но не е някой важен. Като мен, добави тя. Няма проблем, постара се да я е увери Кейт. Само аз може да се запозная с него. Марка се прекалено заед. Тримата можем да отидем на пица или нещо такова. От кога излизате заедно? От един месец, отвърна Емили. Но знаеш ли, с него наистина е различно. Кейт уреди още един обяд този петък с Пол и Емили. Ядоха в една италианска кръчма в Челси и тя преливаше от радост, след като разбра, че харесва момчето. Пол беше мълчалив, замислен, очарован от Емили и от нейните доброта, интелигентност и чувство за хумор. Той самият беше нисък, Оплешивяващ и от начина, по който гледаше Емили, ставаше ясно, че е във възторг от нея. Харесваше красивите й очи, поглеждаше крадешком към гърдите й. Кейт виждаше колко е привлечен от приятелката й. Хареса неговата ведра природа, която уравновесяваше вродения песимизъм на Емили. Тя се надяваше нещата между тях да се получат и го очакваше, когато някой е с правилния мъж, винаги си личи, помисли си. Защо Емили да няма собствена версия на приказката? Защото Кейт имаше своята. Нали? Осма глава. Мечтите наистина се сбъдват. И е нужно известно приспособяване към тях. Кейт позволи на Маркас да я повлече в неговия свят. Тя беше покорна, ентусиазирана, признателна. Дрехите й, както подобава, заминаха за добра воля и тя се появи на Пето Авеню само с копринената си рокля на гърба и обувките лобутен на краката си. В дрешника висеше розов костюм на Шанел, който и беше точно по мярка, а на следващата сутрин, след като Марка си я целуна по бузата и тръгна на работа, я посети личната и консултантка по пазаруване. Госпожо Броудър, аз съм Лили. Господин Броудър ме помоли да ви разведа наоколо. Да ви обзаведем с разни неща. Кейт се засмя. Мисля, че и сама мога да си купя дрехи, Лили. Бях журналистка в Кюти. Разбирам от мода. Лили се усмихна ведро. Господин Броудър ме предупреди, че може да кажете така, госпожо. Но не говоря за този тип мода. Това не се продава в универсалните магазини. Запазила съм срещи в ателиетата. Ако не сте заета, разбира се. Кейт се замисли за празния си тефтер с ангажименти. А и Марка си искаше това, нали? Той го бе уредил, което беше достатъчен намек. Не съм. Ще бъде чудесно. Днес ще минем през Шанел. Гучи и Прада, Армани и Версаче са за утре. Това са любимите на господин Броудър. Но можем да вмъкнем в програмата и всичко друго, което пожелаете. Благодаря, рече иронично Кейт. Хубаво е да знам, че ми е позволено да се намесвам от време на време. Разбира се, има няколко неща, които знам, че той харесва, но вие може да изберете всичко друго, което поискате. Добави забързано. Знам, че господин Броудър не обича определени стилове, така че ще се постарая да ви помогна в тези случаи. Сама ще избера дрехите си, заяви остро Кейт. Вече не й беше забавно. Благодаря за насрочените срещи. Ти можеш да уредиш заплащането и доставката, ако искаш. Лили настръхна. Господин Броудър ползва услугите ми от години. Той винаги разчита на мен в избора. А аз винаги избирам собствените си туалети да се разберем по този въпрос, ясно. Да, госпожо Броудър. Отлично. Носи обувки номер 38, ако искаш да започнем оттам. Харесвам Лобутен и Маноло, но с радост бих пробвала и нещо друго. Да, госпожо. Това е всичко за сега, Лили. Благодаря ти, каза Кейт и отправи кратка усмивка. За момент широката усмивка на Лили посърна и Кейт се зачуди дали не се е държала твърде предизвикателно но очите на консултантката трепнаха, като срещнаха погледа на Кейт и се насочиха към пода. Да, госпожо Броудър, първата ни среща е в два часа. Тук ли да дойда? Разбира се. Само кажи на Патрик къде искаш да отидеш и той ще приготви колата. Патрик беше шофьорът, всъщност личният и шофьор. Кейт имаше собствена лимузина в комплект с шофьор. Маркас имаше отделна за себе си и Рикардо и Фред го возеха на смени. Той пътуваше повече от Кейт. Разбрах. Ще се видим след обед. И моля те, наричай ме Кейт, добави Кейт. Тя съжали, че се е държала гадно. Но имаше нещо от тази жена, което я бе е досало. Или. Дали не беше заради отношението на Маркъс? Да говори така за нея с друга жена. Да заговорничи? Не ставай глупава, каза си. Маркъс просто се грижи за теб, което е точно каквото ти искаше след час телефонът извънна. Може ли да разговарям с госпожа Маркъс Броудър, моля? Гласът беше познат, но Кейт не можа да го свърже с лицето. А и това странно обращение. Кой би я е нарекал госпожа Маркас Броудър? Английската кралица. Но не можеше да се отрече увереността, която личеше в резкия тон. Аз съм, отвърна тя ведро, без официалности. Госпожо Броудър, обажда се Александра Тимпсън. Госпожо Тимпсън, отговори Кейт. Адреналинът ти неволно се вдигна. През годините бе работила по достатъчно мини статии за пчелите майки на американското общество и бе поставила достатъчно снимки на Алекс Тимпсън, облечена по последна мода и обсипана с достатъчно диаманти, да засрами и руска императрица, за да не се впечатли от обаждането. Приятелка съм на съпруга ви, каза Александра. Поздравления за сватбата. Маркас ми се обади тази сутрин и предложи да обядваме двете. Удобно ли ще ви е в един часа? Разбира се, отвърна Кейт. Все едно имаше избор. В Джин Джорджис добре ли е? В Тръмп Тауър. Това беше един от най-хубавите и най-скъпите ресторанти в града. Идеалното място да бъде забелязан човек. Кейт разбра точно какво прави Маркас малък интимен обяд с господарката на манхатънския елит, с който щеше да бъде въведена в обществото. Чудесно! Ще се видим там. Да, скъпа! Най-добре бъдете точна. Маркас ми каза, че ще ходите на покупки след обед. Ще бъда, обеща Кейт благо, въпреки че страните й леко пламнаха от срам. Проклятие, помисли си тя, докато затваряше. Онази кучка Лили се бе обадила на съпруга й. И очевидно Маркъс веднага бе извикал кавалерията. Изпращаше тежката артилерия. Алекс Тимпсън, кралицата сред кралиците, която правеше услуга на Маркъс Броудър, като показваше на наивната му съпруга как се очаква от нея да се държи в този град. Кейт облиза устни. Малко неща можеха да я смутят, но Александра Тимпсън я бе обезпокоила. Срещнаха се на обяд в ресторанта. Алекс вече бе настанена на най-добрата маса, точно до прозореца. Щом влезе, Кейт забеляза няколко души, по-възрастни мъже и стилни жени, които наминаване покрай другата жена, стискаха ръката й и я целуваха по бузата. Отдаваха й почет, но като че ли излъчваха враждебност. Тя изглеждаше великолепно. Пълно отрицание на минимализма. Беше облечена с класически, ушит по поръчка костюм на Шанел в пясъчен цвят, с кремави кантове и отличителните малки златни копчета. Чантата й беше модел на Ерме, а елегантните й обувки на Диор бяха с цвета на лъскав кестен. Косата й беше безупречно фризирана, както винаги, и носеше дискретно огърлица от дебело злато с наситения оранжев нюанс на 24-те си карата. Годежният й пръстен блестеше на слънчевата светлина. Беше огромен, по-голям даже от този на Кейт. Госпожо Броудър, каза тя и се усмихна, но не направи опит да се изправи. Това беше Алекс Тимпсън. Всяко нейно движение бе пресметнато според социалните и позиции. Госпожо Тимпсън, отговори Кейт и седна, щом сервитьорът дръпна стола й. Помисли си, че е направила добър избор с облеклото си. Обикновена рокля без ръкави на Джил, Сандър в гълъбово-сиво, стъмно-сива кашмирена жилетка от Тори Бърч, и тъмносиви обувки на платформа от Лобутен, малка чантичка, тип портмоне на Аня Хиндмърч и никакви бижута. Не можеше да се конкурира с Алекс. Защо да се опитва? Но след като с Марка сте приятели, може ли да си говорим на ти? Разбира се, Кейт. По-възрастната жена наклони глава. Да поръчаме ли? Тя си избра гъш и дроб брюле с вишни и супа от тиква. Кейт, чието апетит я бе напуснал, си поръча яйце с хайвер и патешки гърди с натрушени захаросани бадеми. Алекс започна разговора с няколко общи приказки, като за пореден път поздрави Кейт за брака й. Маркъс бил мъж с изискан вкус, отбеляза тя. Много взискателен. Той сметна, че ще е добра идея да поговорим. Продължи. Знаеш ли, скъпа, този свят е много специален. Въздъхна деликатно. Може направо да е безжалостен. Кейт се усмихна. Храната беше невероятно вкусна, но тя не можеше да се концентрира върху нея. Алекс Тимпсън беше просто природна стихия. Ще откриеш хора, които могат да те изядат жива, каза тя. Алекс всъщност не могат. Могат само да клюкарстват за теб, вдигна рамене Кейт. Това е Манхатън. Защо да ме е грижа какво говорят хората? Толкова е жалко. Имам предвид, по определени граници, разбира се. Тя си помисли за Маркъс. Никога не бих поискала да предизвикам скандал. А, виждаш ли? Това, ако мога да съм съвсем искрена, скъпа. Моля те, бъди. Това е отношението на новодошлата. Виждаш ли да вършиш нещата по неправилен начин е скандал. Да караш хората от собственото ти обществено положение, тези, които виждаш по партитата, на които ходи Маркъс, да клюкарстват и шушукат и да не одобряват. Това е скандал. Това фокусира вниманието не върху жената, а върху мъжа, който я притежава. Попита студено Кейт. Алекс вдигна рамене, при което перфектната и кремава блуза се помръдна деликатно под костюма на Шанел. Ето, Кейт, подобен разговор е много откровен. Съветвам те да бъдеш малко по-премерена. Когато не си с приятелка като мен, разбира се. Да кажем просто, върху мъжа, с когото е тя. Ай, нашите съпрузи не проявяват кой знае какъв интерес към женските неща гардероба, бижутата, косата, приятелките и така нататък. Но не се заблуждавай, женейки се за теб, той ти възлага работата на своя съпруга. Бизнес титанът и неговата социално перфектна жена жените на приятелите му трябва да ти завиждат. А приятелите му да завиждат на самия него. Ти се биеш в неговите битки, но на друг фронт. Тя се усмихна и затвори очи, оттегляйки се в далечните си спомени. Когато съпругът ми беше още жив, аз реших, че ще спечеля всяка една от тези битки. С дрехите партитата. И си успяла. Алекс не си направи труда да го отрече. Нямаше причина да променя нещата, след като той умря. Остави ми всичките си пари, между другото. На другите си роднини даде съвсем малка част, той бе благодарен, че съм била толкова добър лейтенант. Тя повдигна към устните си чашата си с газирана вода. Това е нещо, над което да се замислиш скъпа. Да си го кажем направо. Още си съвсем в началото на пътя си. А Маркъс разполага със сериозно досие. За да разчупиш калъпа, ще трябва да се справиш много по-добре от последните няколко жени преди теб. Признателна съм за намесата. Успя да каже Кейт. Боже, това бе унизително но госпожа Тимпсън не си поплюваше. Изложи ясно становището си. На Кейт щеше да и се наложи да прави нещата по начина на Маркъс. Получаването на пръстена е едно нещо, скъпа, рече Алекс. Но съвсем друго е да го задържиш. Разбирам. Благодаря, Алекс. Кейт се замисли с трепет за Емили и за дните, когато се разкарваше по дънки. Но нямаше да се откаже от това. Можеха да я заплашват колкото си искат. И все пак предположи, че може би трябваше да се яви на тази среща с личната си консултантка по пазаруване. Следващите месеци минаха шеметно. Кейт почти нямаше свободна минута. Трябваше да се вършат толкова много неща. Пазаруване на дрехи висша мода, работа с личен треньор, ходене на фризьор всеки ден. Маникюр и педикюр. Всичко отнемаше време. Ходеше на обяд и на кафе с всичките си колеги а момичетата от списанието си примираха от завист. Емили беше специален случай, разбира се. Кейт имаше много така наречени приятелки. Момичета от офиса, с които и харесваше да излиза, две нейни познати отпреди, с които от време на време пиеше кафе, дами от благотворителните организации, в които участваше Маркъс. Но Емили остана единствената и истинска приятелка. Кейт имаше сто познати и само един човек – който наистина беше от значение за нея. Но и Емили нямаше много време на разположение. Тя бе затрупана с работа в Лъки и едва смогваше да се измъкне от редакцията. Кейт обичаше да ходи там. Беше странно. Въпреки всички тези пари, всички партита, всичко, което и носеше положението и на госпожа Броудър, тя най-много се забавляваше, когато навлечеше дънките, маратонките и една тениска дори напоследък всичките и тениски да бяха армани. И се метнеше на някое такси до Вилич, за да се отправи към тясната редакция на Емили. Там не се отдаваха почести. Емили и шепата и служители, графичният дизайнер Джейк, 60 годишен брадат, гениален хипар, и Люси Кит, които пишеха повечето от материалите, и понякога Франческа и Диди, двете фотографки. Всички те пребиваваха в офиса, разменяха идеите си, измисляха планове и се псуваха един друг. Кейт се включваше с ентусиазъм. Беше добра в тази работа и я обичаше. А дори не беше точно работа. Не й плащаха. Просто помагаше на приятелка. Той не можеше да я е вини, нали? Тя излизаше с Емили, която й предлагаше същото саркастично и добродушно приятелство, както винаги досега. Нямаше критики и почести и госпожо или госпожо Броудер. Един от върховните моменти за Кейт беше сватбата на Емили и Пол, когато Емили се обади в последната минута и я хвърли в шок. Заета ли си сега? Кейт погледна към часовника си Къртие. За съжаление, да. След 20 минути трябва да бъда на благотворителен концерт с Маркъс». Емили въздъхна. Жалко, защото ми трябваш в кметството. В кметството. Кейт повдигна вежди да не си направила пътно нарушение или нещо такова. Не, пауза. С пол ще се женим и ни трябват двама свидетели. Мислих си. Чакай малко. Сърцето на Кейт се разтоптя по-силно. Идвам веднага. Дай ми 10 минути. За нея беше истинска радост да види събитието. Емили, в ушита по поръчка бяла рокля, пол, изглеждащ леко притеснен в костюма си. Единият свидетел беше Том, приятелят на Пол, а тя беше другият. Те чакаха в едно служебно помещение с няколко други двойки, някои от които бяха подънки и тениски, а други носеха официални рокли и костюми и вратите постоянно се отваряха и затваряха. Те си пробиха път през тях, все едно се намираха на пияца за таксита, и когато Кейт последва Емили в приличащата на цех стая с флуоресцентни лампи и застанала зад един подиум служителка с отекчена физиономия, тя беше завладяна от вълнение. Това беше най-романтичното нещо, което някога бе виждала. На Емили и им правеше впечатление, нито яркото осветление, нито монотонният глас на чиновничката и стандартната инструкция към младоженеца да целуне булката. Двамата казаха своето да. Размениха пръстените си и когато Пол обхвана главата на Емили с ръце и я е целуна, светът около тях сякаш се бе размил и се бе разтворил в нищото. Очите на Кейт се насълзиха, когато служителката подаде на сияещата Емили брачното и свидетелство. Церемонията не се доближаваше и на до лукса на собствената и сватба. Беше ли по-хубава? Кейт бе погълната от усилената работа в редакцията на Лъки, от щастливата, изтощена атмосфера в апартамента на Емили и Пол. Тя прекарваше там колкото се може повече време, като се измъкваше от официални вечери, тръгваше си по-рано от партита, отменяше часовете си за маникюр или пазаруване. Всички дребни неща, с които Маркъс искаше тя да запълва дните си. Но винаги се стараеше да се оправи към къщи на време, за да бъде готова облечена в някоя малка официална рокля и дизайнерски обувки, когато съпругът ти се върне. Защото Емили беше права. Сега Маркъс беше нейната работа. Тя го отешаваше и го ласкаеше. Разпитваше го как е минал денят му. Това беше лесно, тъй като той не се интересуваше от нейния. Правеше и комплименти за туалета, косата, тялото. Кейт откри, че той често е изпълнен с напрежение, навито вътре в него като пружина. Тя се стараеше да го успокои, като го водеше горе, любеше го, опитваше се да го изненадва, гледаше да поддържа разнообразие. Маркъс поне оценяваше усърдието й. Кейт се опита да отхвърли тревожното си усещане, че той я е харесва повече, след като бяха свършили, и тя се обличаше внимателно с някои от новите си важни туалети. С ослепителните бижута и с косата си като от реклама на шампуан, и се подготвяше да се отправят към някоя светска вечеря или благотворителен бал, където да бъде най-сексапилната съпруга сред всички. За Маркъс беше жизнено важно да поддържа правилния имидж. Кейт знаеше, че никога не бива да пие повече от една единствена чаша вино, че трябва да заслепи всички мъже, без да флиртува с никога от тях, че задачата й е да очарова съпругите, но само малко. Защото съпругата на Маркъс, Броудър, всъщност не беше предопределена да върши тежката работа. От хората се очакваше да идват при нея. Така виждаше Маркъс себе си. И Кейт отразяваше това. Тя се приспособяваше. Беше умна, дръзка, секси по един изтънчен начин. Клюкарските рубрики ги споменаваха само с положителни отзиви. Най-сексапилната двойка в града. Прелесната Кейт Броудър, кралица на Форбс 400. Любимката на светското общество писаха за тях в Венити Fair, вок и дори в Нью Йоркър. И Маркъс Броудър беше щастлив. И го показваше. Кейт започна да получава подаръци. Един ден, когато беше в спа центъра, докато й правеха масаж с горещи камъни и тя се унасеше отпуснато от удоволствие. Служителят прие в помещението една жена куриер от Тифани, която носеше огромна котия съдържаща удивителна диамантена огърлица. Друг подарък беше мистериозният уикенд, когато Марка си каза да си приготви багаж за горещо време, след което отлетяха за частния остров, некар само за вечеря, или картината на майстор от школата на Тициан, която и купи за рождения ден за нейно най-голямо удоволствие. Когато градът бе скован от първия зимен студ, той и подари кожено пълто от сребърна лисица. Ако се наложеше да си мръдне пръста, то беше само за да й направят маникюра. Малък остров от британските вирджински острови в Карибско море. Бележка на преводача, а в леглото Маркъс беше търпелив, внимателен. Той я е целуваше, ближеше и милваше. Стараеше се тя да свърши, а ако не успееше, Кейт се докосваше и се погрижваше за това. Разбира се, нямаше нужда да се споменава, че Маркъс задължително трябваше да свърши. И той искаше да прави секс с нея всеки ден а тя не се оплакваше. Това беше негово заслужено право, след като се грижеше за нея по почти всеки възможен начин. Имаше само един мъничък, дребен недостатък. Кейт не беше щастлива. Тази мисъл продължаваше да изниква в главата й и тя продължаваше да я прогонва. В края на краищата идеята беше нелепа, нали? За нея се грижеха, глезеха я, гледаха я, уважаваха я. Беше обект на завист за всяко момиче в града. Изглеждаше великолепно, имаше всичко, което можеше да пожелае, дори неща, за които не си бе и помисляла. И умен, красив, амбициозен съпруг. Майка й би се пръснала от гордост, ако можеше да види дъщеря си. Нима имаше нещо, което можеше да не харесва. Аз съм глупачка. Заяви тя на Емили една сутрин. Беше в края на ноември в Манхатън. Последният утешителен блясък на есента вече наистина бе изчезнал и градът се настройваше за зимата, за суровата, мразовита нюйоркска зима. Никъде нямаше такъв студ и дъжд като тукшните. Кейт притежаваше кожено пълто и дълги до бедрата кожени бутуши, но беше облечена с дънки и обикновено яке на Нордфейс. Носеше и една черна вълнена шапка, нахлупена на тушите. Не беше най-бляскавият туалет на света – но тя не искаше да я разпознаят. Папараците й бяха забавни през първите три месеца. След това и дойде до гуша от тях. Не съм съгласна. Емили потрепери в собственото си вълнено пълто от гап. През последната година беше отслабнала и изглеждаше по-хубава. Любовта й подхождаше. Кейт много се радваше за нея. Най-добрата й приятелка цъфтеше, беше заета, хранеше се здравословно. Списанието все още беше независимо и тиражът му се покачваше по-малко с всеки брой. По-хубавото беше, че получаваха одобрение от критиката. И то много. Вестниците пишеха за тях, блогарите ги цитираха. Емили беше предводителка на новата контракултура, и тя обожаваше всеки миг от работата си. И печалбите бяха добри. Не бяха чак главозамайващи. Тя настояваше да влага всички приходи обратно в списанието. Но достатъчно за да си купят апартамент с пол, прилично място с две спални в Мърихил, което даже разполагаше със собствена малка градина. Те бяха скромно успешни и много доволни, докато Кейт беше като проклетия цар Мидас. Каквото докоснеше, то се превръщаше в злато, но също както и в историята, това не беше толкова хубаво, колкото изглеждаше, че двете вървяха по 12-та улица към един френски ресторант. Емили се кълнеше, че там предлагат най-хубавото кафе в града. Арктическият вятър фучеше по 6-то авеню и нищо нямаше да помогне на редакцията на Лъки, освен малко кафе с канела. Кейт предпочиташе френско с ванилия. Ароматът му беше мек и успокояващ и най-вече беше без калории. Тя се наслади на атмосферата, докато стоеше тук с най-добрата си приятелка и държеше кафето си в картоне на чаша. Нямаше костен порцелан и сервитьори. Поне това беше нещо, което я правеше щастлива. Заповядайте, момичета, каза барманът и им подаде две от ценните картонени чаши. Кейт вдиша дълбоко, поемайки наситения аромат, изпитвайки удоволствие от това, че я бяха нарекли момиче. Ароматът на ванилия и кафе е блъсна мощно в ноздрите. Боже, толкова простичко нещо! А защо бе залята от такава вълна на удоволствие? Благодаря. Емили му даде десетачка, и зачака рестото си. Виж, Кейт, ти си отекчена. Твърде умна си, за да седиш и по цял ден да си правиш масажи или да избираш какви свежи цветя да ти доставят. Ако Марка сте обича, ще разбере това. Каза ми, че не иска да се преуморявам. Поясни Кейт колебливо. Те взеха кафетата си и се запътиха към вратата. Извън топлината на заведението мразовитият въздух ги халоса в лицето. Кейт отпи от напитката си. Тя беше гореща и успокояваща. И има логика. Искам да кажа, човекът просто има толкова много пари. Какъв ще е смисълът от моята заплата? Тя би била смешна на фона на състоянието му. А той иска ли да си отекчена и нервна? Може би имаш нужда от работа заради самата работа, а не заради заплатата. Божичко, аз обичам лъки. Бих работила там за без пари. Ти работиш, за да се издигнеш в живота а аз вече съм на върха на дървото. Маркъс беше бързият асансьор, който пропусна всички останали етажи. Грешиш? каза равно Емили. Помисли си. Бил Гейтс. Опрал Инфри. Стивън Спилбърг. Марк Зукърбърг. Кой е този? Основателят на Фейсбук. А, ясно. Всички те си приличат по едно нещо. Може би по повече от едно. Всички те са богати, но всички все още работят. Имат повече пари, отколкото могат да похарчат, но са в офиса. Хей, знаеш ли кой още го прави? Кейт вдигна рамене. Кафето беше толкова хубаво. Тя вдиша аромата на канела, който идваше от чашата на Емили. Маркъс Броудър, заяви триумфално приятелката й. Той защо не си стои вкъщи? Може да живее само от лихвата на инвестициите си, без въобще да му се налага да работи. Но, както виждаш, не се спира. Виж, може да се включиш в някаква благотворителна дейност или нещо такова. Кейт потрепери. Да ръководя някой от онези благотворителни балове. Не ми харесват онези хора. Нито вечерите, на които порцията струва 5000 долара. Ходя на достатъчно такива, ем. Те са само извинение да си носиш бляскавите бижута. Социална проказа. Приятелката й намали ход малко и изгледа проницателно Кейт. Какво му е лошото? Нали за това се бореше? Лъскавите бижута и дизайнерските чанти. Не ми казвай, че сега съжаляваш. Няма нищо нередно в имането на пари. Кейт объркано прокара ръка по вълнената си шапка. Не знам какво ми става по дяволите. Само дето съм отекчена и определено не искам да бъда някаква благотворителна покровителка. Тогава направи компромис. Ела да работиш в лъки. Никой не може да сглобява фотоистории като теб. Всъщност, Откакто спря да ни помагаш, тиражът ни малко спадна. Ти внасеше популистката нотка, докато аз съм твърде академична, нали разбираш? И ще даряваме цялата ти заплата за спасението на китовете или нещо такова. Това е благотворителност, без да се занимаваш с някакви глупави вечери. Как мислиш? Кейт се охили. Ще кажа да, моля. Ако искаш да го правиш както трябва. А не просто да се отбиваш в редакцията по обед. Трябва да говориш с Маркъс. Кейт кимна. Да. Ясно. Тя си пое дълбоко въздух. Сигурна съм, че той ще прояви разбиране. Маркъс не прояви разбиране. Прояви единствено гнева си. Това беше първата им къвга. Жена ми не работи, заяви той равно. Това няма да е работа, като да си изкарвам прехраната. Ще бъде благотворителност. Хайде де, скъпи. Примоли се, Кейт. Ще ходиш в офис. Ще работиш. Искаш да правиш дарения. Напиши чек. Очите на Кейт се насълзиха. Боже, как и беше умръзнало постоянно да му се моли. Но, Маркъс, моля те. Емили ми е приятелка. Просто ще правя нещо, докато те чакам да се прибереш в къщи. Да правиш? Той присви очи. Последния път, когато проверих, имаше много неща за правене в този град. Музеи. Галерии. Магазини. Салони за красота. Отиди на бейсболен матч или в проклетия зоопарк в Бронкс. Вземи и приятелката си, аз ще се изръся за билетите. Но тя работи, а аз съм отекчена. Замоли се, Кейт. Не мога по цял ден да пазарувам. Никоя от предишните ми жени не е имала проблем с пазаруването. Тросна се, Маркъс. И по тази причина не искам да се занимаваш с това. Хората ще кажат, че бракът ти с мен те отекчава. Добре. Кейт преглътна буцата в гърлото си. Аз предполагам, че си прав скъпи. Обичам те. Тя искаше да си повярва. Забрави за това. Той веднага омекна. Оценявам, че разбираш. Виж, Кейт, ти си красива жена. Приятелката ти е Емили. Презрението бе изписано по цялото му лице. Тя работи, налагай се. На теб не ти се налага. Тук си имаме всичко. Ти това искаше. Опитай се да му се радваш и тя се опитваше. През повечето време. Тренираше като луда. Измисляше модели на собствени рокли и ги даваше на манхатанските шивачки да и ги ушиват. Веднъж седмично работеше като доброволка в един център по грамотност за възрастни, като се стараеше да си е вкъщи, когато Маркъс се прибере от работа. И действително се отдаде на театрални представления, филми и изложби. Маркъс беше прав, човек наистина можеше да е много заед с правене на нищо, ако си го поставеше за цел. Проблемът беше, че ненавиждаше това. И ненавиждаше Маркъс. Тя започна все повече да не понася присъствието му в леглото си. Въпреки, че никога не му отказваше, Кейт не можеше да събере никакъв ентусиазъм за секс. И Маркъс забеляза. Студенината му нарасна. Кейт се виждаше семили тайно, без да казва на съпруга си. И след 9 месеца Емили започна да й намеква, че трябва да поиска развод. Не си щастлива. Вдигна рамене най-добрата й приятелка. Кейт, ти опита. Очевидно не обичаш мъжа си. И дори не обичаш живота си. Виж, какво му е лошото да признаеш пред себе си, че си направила грешка. Може би има причина, задето позицията на госпожа Броудър се освобождава през две години. Не разбираш. Кейт зачупи пръстите си с перфектно поддържани ногти. Не знаеш какво беше докато растях. Емилия изгледа. Разбира се, че знам. Нали бях там? Не. Вечно кипящата и от жизненост приятелка застана неподвижно като остаряла чаша шампанско. Никога не си идвала с мен в къщи, никога не си виждала наистина какво е. Защото ти не ми даваше. Изтъкна нежно Емили. Работеше нощна смяна. Не е това. Мама вече беше починала, когато станахме приятелки. Нещата бяха такива, каквито бяха, защото татко ни напусна и взе всичките си пари със себе си. Мама, Кейт преглътна с усилие. Мама не искаше и аз да имам такъв живот. Искаше да сключа добър брак, да се грижат за мен, да не работя денонощно за мизерна заплата като нея. Бяхме близки, трябваше да бъдем. Нямахме си други го. И сега Марка се грижи за мен. Той пише чекове, отвърна Емили. Това ли е искала майка ти, Кейт? Наистина ли си мислиш, че това е било единственото нещо? Това беше основното. Кейт беше твърда. Можеш да си благочестива колкото си искаш. Без достатъчно пари няма нищо друго. Мъжът не е единственият източник на средства. А и никой не се нуждае от толкова пари, колкото има Маркъс. Мама щеше. Това не е животът на майка ти. А твоят? Искаш ли да чуеш скромното ми мнение? Трябва да се разведеш да се разведа. Кейт потрепери от страх. Умът ти бе погълнат от мисли как Маркъс може да я зареже и да си хване любовница, може би повече от една. И как тя щеше да се справи с това? Обвиняваше се, защото перспективата съпругът и да започне да излиза с друга или други би била въпрос на крайно безразличие към нея. Но тайничко приветстваше идеята, защото не й харесваше сексът с него, а така може би щяха да останат женени. Но чак пък толкова. Тя, неизвестната Кейт Фокс от Бронкс, да се разведе с мултимилионера. Няма да получи нищо. Има предбрачен договор. Ще получиш свободата си. Изтъкна меко Емили. Това е нещо. Кейт се паникьоса. Помисли си как всичко това е бива отнето. Частните самолети, дизайнерските обувки, роклите за по 10 000 долара, билетите първа класа. О, ем, не знам, Свикнала съм с този живот. Как да се върна? Ще бъдеш изненадана от способностите си. Може би енергията ти е съсредоточена върху грешната цел. Какво ще стане, ако я насочиш към друга? Кейт се смути. Помисли си какво ще бъде без Маркъс в леглото и без да е необходимо да се справя с всичко това повече. И после си помисли какво ще е да остане без самото си легло и неговия ергономичен матрак. Калифорния Кинг или без елегантния крема в декор на стаята, която вървеше с леглото, или без огромния апартамент, който съдържаше всичко това. Представи си се как се безпокои за найма си и как не притежава нищо. И кой щеше да я наеме на работа? Маркас притежаваше този град. Не мога. Тя се оттегли в черупката си. Просто не мога. Чудесно, каза Емили с онази нежност, която объркваше Кейт понякога. Не те карам да правиш нищо на сила. Щом не можеш, не можеш. Разговорът разстрои Кейт. Същата нощ тя прави любов с Маркъс с най-голямата страст, която успя да събере. Той се усмихна леко, одобрително, и това беше огромно облегчение. Кейт не беше готова да заложи на себе си, не можеше да преобърне целия си свят наопаки. Беше получила страхотен шанс с Маркъс и нямаше намерение да го пропилее. И тогава Маркъс Броудър сроти целият този свят с гръм и трясък. Девета глава. Сигурно си се объркала. Кейт се втренчи в Емили, а картонената чаша кафе бързо изтиваше в ръцете й. Няма начин да го е направил. Напротив, има. Отвърна с горчивина Емили. Маркъс иска да купи лъки и го заяви съвсем ясно. Този път нямам избор. Кейт поклати глава. Не може да е вярно. Не ми е казвал и думичка. Какво ти предложи? Условията са приемливи, вдигна рамене Емили. Не са дори щедри, просто приемливи. А на мен ще ми изплати обещетение. Твърди, че ще търси нова насока за списанието и няма смисъл да запазва старото ръководство. Сигурно си се объркала. Повтори Кейт. Ужасно чувство е жегна под лъжичката. Маркъс знаеше всичко за Емили, знаеше колко добри приятелки са. Не можеше да направи това, нали? но Маркъс Броудър не правеше грешки. Нито пък Емили. Прочети сама. Най-добрата и приятелка бутна няколко листа хартия към нея. Разпечатани имейли. Кейт ги изчете невярващо. Ем не преувеличаваше. Маркъс искаше лъки. Твърдеше, че предлага добра цена. Нямаше място за Емили или сегашния редакторски екип. Всички щяха да бъдат уволнени. Тонът на имейлите беше благовъзпитан, но рязък, заплашителен. Тя почти можеше да го чуе как произнася думите, да види презрителната усмивка на лицето му. Не си е позволил явни заплахи в писмен вид, но се е изразил достатъчно ясно. Ако не се съглася с условията му, ще притисне снабдителите ми, както и дистрибуторите и рекламодателите. Надявам се, че ще възникне възможност лъки да бъде купено на пазарна цена. Но корпорация Броудер възнамерява да се здобие с издание, насочено към този читателски кръг и във всеки случай ще се старае да привлече подобни рекламодатели и снабдители към нашето издание, в случай, че не постигнем споразумение. Тъй като Лъки е частно списание, считаме, че можем да предложим значителни конкурентни предимства, основаващи се на марката Броудър и дистрибуторската ни мрежа. Да, помисли си Кейт, това си беше заплаха. И още как. Ако Емили не се съгласеше да продава, той щеше да започне конкурентно списание – да го продава на безценица, практически да го подари на рекламодателите. Можеше да открадне всичките и печалби и търговци и що му, лъки се провалеше да поиска пълната цена. Класически подход в стил Маркъс Броудър. Но ти си нищо! Поклати глава тя, опитвайки се да отрече доказателството пред очите й. Ти си едно нищо и никакво изданице. Защо е този негов интерес? Той знае, че сме приятелки. Гласът ти заглъхна. Емили само я погледна. Именно. И може би не му харесва този факт. Затова е решил да ме смачка. Тя хвана ръцете на Кейт. Извън връзката ми с пол това списание е най-важното нещо в живота ми. Ти ми даде това, Кейт. Аз нямах нищо общо, каза Кейт. Как пък не? Ти ме насърчи, накараме да мисля, че е възможно, че всичко е възможно. Кафявите очи на Емили се насълзиха. Обичам тази работа. Малка е но си е наша е нещо хубаво в света и... Не е нужно да продаваш, Ем. У нея се надигна гняв, нетипична чиста ярост. Марка си играеше с живота на Емили само за да й покаже колко е велик. В този момент тя го намрази заради това. Знам. Повярвай ми, ще го вразумя. Вечерта Маркъс бе предложил да се хранят в апартамента, което обикновено означаваше, че иска секс и няма да чака да свърши някаква скучна опера или благотворително представление, за да накара Кейт да се съблече. Тя остави прислужницата им да нареди чиниите и да сервира първото ястие, след което я освободи. Благодаря, Каран. Това е всичко за тази вечер. Маркъс повдигна вежди. Може да поискаме десерт. Кейт преглътна ироста си за момент. Не искаше да прави сцена. Не и в присъствието на персонала. Това е всичко, Каран. Били казала и на всички останали, че могат да се прибират вече, моля те. Да, госпожо Браудър, отвърна Каран, доволна, че ще се измъкне преди 10 вечерта. Кейт достави удоволствие на Маркъс, като го разпитваше за деня му. И задаваше обичайните си, изпълнени с преданост въпроси, докато не чу затварянето на входната врата, щом икономите и прислужниците си тръгнаха. Най-накрая бяха съвсем сами. Права си, не искам десерт. Марка си я е погледна и прокара език на тусните си. Боже, тя все още беше секси, а обикновенно му омръзваха след година. Но това момиче, перфектно поддържано, както всичките му жени, но не нея имаше нещо повече за разлика от останалите. Тези изпъкнали гърди, тези страстни, пълни устни, молещи да бъдат мачкани. Тя беше повече от красива, тя беше изключително изкусителна. След като поизгладеше малките и своеволия, от нея щеше да излезе идеалната съпруга. Маркъс искаше неговата държанка да се харесва на мъжете и те винаги да могат да различат кои момичета са просто закачалки за дрехи и кои са наистина секси. Кейт може и да го вбесяваше, но също го и възбуждаше. Той се усмихна. Искам само да си легнем. Не, не точно сега. Кейт изненада и себе си. Гласът и беше твърд, спокоен, не изпитваше притеснение. Трябва да поговорим. Трябва да се чукаме, каза грубо Маркас. Разговорите могат да почакат. Изпратил си имейл на Емили, в който твърдиш, че искаш да й вземеш лъки. Маркас избута стола си назад. Членът му се размърда. Обичаше да вижда тези огнени искри в очите й. Обичаше да се кара с жените си преди лягане. Тя щеше да се предаде. Винаги се предаваха. Тя има избор. Може да ми продаде списанието или да бъде смачкана. Искам да имам такова издание. Така правим бизнес ние. Не ние, а ти. Тя е най-добрата ми приятелка за Бога. Ти си толкова богат, Маркъс. Той забеляза. Не, скъпи, нито мили. Маркъс, зарежи това, моля те. Клепачите му се притвориха. Ето, че си дойдоха на думата. Тогава ще предложа сделка на теб. Ще го зарежа, ако ти зарежеш нея. Кейт примигна. Сигурно се шегуваш. Току-що ти казах, че тя е най-добрата ми приятелка. Познаваме се от училище. Не я харесвам. Очите на Маркъс не трепваха. Тя ти влияе зле, Кейт. Ти си моя жена. А благодарение на тази дебела, повлекана, не си щастлива в тази си роля. Достатъчно проблеми си имам на работа, не ми трябват и вкъщи. Ти можеш да си намериш други приятелки, тя може да си задържи списанието. Всички печелят. Кейт прихна. Моля те, кажи ми, че си правиш майтап. Без майтап. Няма да зарежа, Емили. Тона ти стана леден. Нито сега, нито някога. Нямаш право да искаш това от мен. Маркъс вдигна рамене. Добре, тогава тя може да се сбогува с издателската си кариера. Както вече казах, трябва ни издание като лъки. Сега вече може ли да си легнем? Кейт го изгледа изумено. Мислиш си, че сега ще спя с теб? Той се усмихна надменно, очите му изкряха похотливо. Кейт се сви леко на стола си. Никога не бе виждала Маркъс в това състояние. Скъпа, разбира се, че ще спиш с мен. Получи каквото искаше, когато се омъжи за мен. Ръката му направи жест към луксозната обстановка на апартамента им, античните мебели от Европа, кадифените завеси, безценните персийски килими. Обичаш всичко това. За това се бореше. Той повдигна чашата си с шато Лафит. Все едно вдигаше тост. И си толкова добра в това. Това е твоята работа, твоята кариера. Не да пишеш статии и да уреждаш фотосесии за жълти стотинки. Работата ти, Кейт Броудър, е само да ме поддържаш щастлив. Той погълна виното на една глътка. И точно за това ще си замъкнеш красивото дупе в спалнята и ще ми изпълниш представлението на живота си. А още на сутринта ще се обадиш на госпожица Емили и ще прекратиш отношенията си с нея. Или аз ще прекратя тези степ. Кейт отметна назад глава и издиша продължително и бавно. Беше странно онова, което изпитваше – Помисли си тя с една много малка частица от мозъка си, сякаш се наблюдаваше отстрани. Тя беше облегчена. Това бе основната емоция. Имаше и страх, нервност, вълнение, омраза. Но най-вече изпитваше облегчение. С тази част от живота й беше свършено. Маркъс беше забавно, заяви тя. Но всичко свърши. Той се вторачи в нея. За миг Кейт се наслади на изписалия се по лицето му шок. Нищо не можеше да изненада Маркъс Броудер, но тя току-що бе успяла да направи точно това. «Махай се!» Каза той тихо. Кейт изправи рамене. «Това е брачният ни дом. Не можеш да ме изхвърлиш. Ще се изумиш какво мога да направя». Отговори Маркъс и гласът му беше леден. «Отивам от среща», съобщи Кейт. В апартамента за гости. Имаха друго жилище в сградата на отсрещната страна на улицата с две спални само за гости. Маркъс ненавиждаше мисълта някой да безпокои съня му или да чува виковете и пъшканията му с Кейт. Апартаментът беше на достатъчно разстояние и си имаше собствен портиер. Така тя щеше да е защитена от гнева му поне за през нощта. Можем да поговорим сутринта. О, да! Ще поговорим. Кейт го огледа отгоре до долу. Той бе твърде дребен, реши тя слаб и клещав. Без властните си костюми и скъпи обувки, гол в спалнята им, Маркъс Броудър наистина беше само едно малко човече. «Искам развод», обяви тя. На следващата сутрин Кейт се събуди и за момент се обърка. Не беше свикнала с скъпата стерилна тъмносива обстановка на апартамента за гости. Тогава се сети какво бе станало и я обзе прилив на адреналин. Изкочи от леглото и влезе под душа. Маркъс беше прав – тя въобще не чувстваше мястото като тяхно. То беше негово, каквото винаги си е било. И целият ти живот до сега бе основан върху една огромна грешка. Докато водата се стичаше по гърдите и постегнатите й бедра. По плоския и корем, Кейт се зачуди дали е достатъчно млада, достатъчно красива, достатъчно силна, за да преживее това. Защото грозната истина беше, че Маркъс Броудър, негодникът от класа, е прав. 100% прав. Тя абсолютно му се бе продала. И победата й се състоеше в факта, че е хванала етикета с най-голямата цена. Щеше ли да се омъжи за Маркас, ако той беше стар и грозен? Тя изплакна главата си, русата и коса потъмня, и се сплеска по край лицето от стичащите се струйки вода. Душът масажираше гърба и точно както и се искаше. Този душ сам по себе си струваше 12 000 долара. Имаше място за сядане, сауна, множество масажни дюзи, контрол на температурата. Правеше всичко, само дето не ти измиваше косата вместо теб. Банята беше облицована с черен мрамор и обсипана с звезди и луни от 18 каратово злато. Беше разкошна и красива и все пак недостатъчно добра да си я направи в собствената си спалня. А сега този душ и всеки друг подобен луксозен предмет изчезваше като каретата, която се превръщаше в тиква. Кейт бързо се облече. Миналата вечер бе имала благоразумието да грабне чифт беле от скрина си, чиста тениска и едни дънки. Гола се чувстваше уязвима. Ами ако той прекосеше улицата, дойдеше при нея и я нападнеше. Може би това беше див страх, глупаво преувеличен. Но тя потръпна при мисълта. Кой щеше да арестува Марка с Броудър? щеше да се намери някакво оправдание и да го изкарат нещастен случай. Може би щеше да бъде представено, сякаш тя е излязла от контрол и го е нападнала. Просто не се чувстваше в безопасност толкова близо до него. Стига Кейт. Съвземи се. Тя взе чантата си и излезе от сградата. Собственият ти дом. Все още беше нейн дом юридически поне, още за известно време. Трябваше да се върне там, да упакова един куфар. Да вземе някои основни неща, а после Бог знае какво щеше да прави. Може би щеше да отиде в жилището на Емили и Пол. Но имаше нужда от дрехите си, вероятно и от бижутата си. От малко пари за Бога. Най-вероятно той бе блокирал общата им сметка още с нощи. Тя погледна часовника си картие. Беше 9 без 15. Маркъс, вероятно, вече бе напуснал сградата и бе отишъл на работа или при бракоразводния си адвокат. Не е като да не се срещаше често с него, помисли си тя с черен хумор. Портиерът кимна за добро утро, но не я погледна. Кейт леко се изчерви. Явно мълвата се бе разпространила. Всички от персонала я изгледаха като осъдена на смърт. Кейт не го взе при сърце. Те знаеха от кого зависи благосъстоянието им, във всеки случай не и от краткотрайната съпруга. Тя взе асансьора до тяхната, неговата, спалня. Маркъс извика. Нямаше следа от него. Слава богу! Кейт грабна един голям куфър, Луи Вюйтон от Дрешника, където го държаха за пътувания, решени в последната минута и отвори чекмеджетата на скрина си, като грабеше дрехите с шепи. Ако успееше да събере багажа си за 20 минути, можеше да и се размине, да се измъкне чисто, докато прояснеше главата си. Ме-ме-ме! Кейт изпищя, направо си изкара ангелите. Той стоеше там, напълно облечен, облегнат на вратата, гледаше я. Тя представляваше добра гледка, наведена над куфара си, с памучна тениска, която очертаваше гърдите й. Марка се облиза устни. Наистина имаш невероятно тяло. И знаеш как да го използваш. Не искаш ли да ме помолиш за още един шанс? Тя извърна решително глава. Не, никога в живота си не бе толкова уверена, както сега. Щеше да й липсва този свят, да й липсват парите, луксът. Но той нямаше да й липсва. Погледна към съпруга си и почувства вълна на срам заради себе си, заради него, заради цялата тази мръсотия. Бракът ми с теб беше грешка, Маркас. Съжалявам. Той не се е трогна. Със сигурност ще съжаляваш. Днес ще подам молба за развод. Той поклати глава. Жените не ме изоставят. Ще го направим, както аз кажа. Аз ще подам молба по взаимно съгласие, според предбрачния договор, няма да оспорваш. Ще подпишеш документа, който ти изпратят адвокатите ми, с твърдението, че имаме крайно споразумение. Кейто твори оста да възрази, но той не й позволи. Не ти дължа абсолютно нищо, но искам да се разведем. Ще подпишеш също така договор за конфиденциалност никакви изявления пред пресата. В замяна ще получиш 1 милион долара, което е с 1 милион повече от това, което заслужаваш. Кейт преглътна. Маркъс, аз. Ще ги вземеш. Той свира мене. С какво друго ще живееш? Никой няма да те вземе на работа, а на брачния пазар си стока втора ръка скъпа. Никой друг богаташ няма да иска онова, което съм изхвърлил. Мисля, че веднъж вече ти самата ми го каза. Така че, един милион долара. Той се ухили. И двамата знаем, че те няма да те пратят на първа база в Нью Йорк, не и без други приходи. Но това са много пари, ако отидеш в намайната си, Алабама. И тък му там ти препоръчвам да завлечеш красивата си опашка. Той посочи към куфара. Побърза и събирай багажа. Можеш да вземеш само един куфар. Само дрехи без бижута. Шофьорът ми ще чака долу след 20 минути. И имаме ли сделка? Гърлото й беше пресъхнало. Той беше прав, разбира се. Тя абсолютно се нуждаеше от парите и един милион долара щяха да умекотят удара от падането й. Искаше да му каже да върви по дяволите. Но нямаше работа, беше бивша госпожа Броудър и нямаше на какво да се облегне. Да! Гласът ти бе прегракнал от усилието да преглътне сълзите си на гняв и срам. Имаме сделка, Маркъс. Ще си тръгна след 20 минути. Къде да изпратя документите? На хотел ли отиваш? В апартамента на Емили. Отвърна Кейт и с удоволствие забеляза проблесналата в очите му ярост. Следващите няколко дни преминаха главоломно. Емилия прие с отворени обятия и Кейт се окри като затворник в жилището на приятелката си, докато папараците се тълпяха на улицата отвън. Когато стана ясно, че няма да си получат интервютата, те станаха гадни клюкарските рубрики, които доскоро лъскаеха стила и елегантността на Кейт, сега открито я нарекоха златотърсачка. Анонимни статии и известниците я клеймяха като уличница. Жените от Нью-Йоркското висше общество, които й бяха звънели почти денонощно и я бяха молили за услуги, сега бяха изключили телефоните си. Дизайнерите започнаха да извънят и да искат да им се плати. Кейт отмени всичките си скъпи поръчки, след което звънна на секретарката на Маркъс. Обаждат ми се да плащам сметки. Жената от среща беше ледено студена. Преди две седмици тя се кикотеше и се шегуваше с Кейт, борейки се отчаяно за най-малкия знак на одобрение. Това не е наш проблем, госпожице Фокс. Мисля, че е точно обратното. Кейт се изненада от коража си. Всички поръчки са свързани с брака ми и с имиджа, който Маркъс искаше да поддържам. Моля те, информирай го, че ако не ми уреди сметките, ще открия истории в пресата за това, как госпожа Маркас Броудър е преследвана за пари. Защото аз все още съм госпожа Броудър, докато не приключи разводът. А не госпожица Фокс. Колкото и да е неудобно това за офиса ви. Момичето преглътна. Ще му предам съобщението. Сигурна съм. И предай още едно, след като си почнала. Искам от него да спре писанията за мен по вестниците. Моля, Кейт въздъхна. Виж, просто ме свържи с Маркъс. Не е възможно. На съвещание е. Веднага, Изабел. Или още този миг се обаждам на Нью Йорк Полст и им давам дълго и задълбочено интервю. Моля, изчакайте, госпожо Броудър, отвърна Изабел с паника в гласа. Маркъс беше на телефона след 10 секунди. Кейт, не ми харесват тези глупави игрички. Нито пък на мен, Маркъс. Искам да накараш пресата да спре с помията срещу мен. И двамата знаем, че можеш да го направиш. Обади се на приятелите си, които притежават вестниците, обади се на кмета, обади се на контактите си в полицията. Искам тази история да потъне в земята. Изпрати ми милиона, плати всичките ми скъпи сметки, подай молба за незабавен развод и кажи на пресата да забрави за мен. Искам да си намеря жилище, да започна да си търся работа. Не мога да го направя, докато папараците ми висят на главата. Разбрахме ли се? Той замълча за момент. Аз какво ще спечеля от това? Имич, ще получиш достоен развод. Аз си тръгвам, вестниците спират да обсъждат въпроса. Можеш да започнеш прослушване за следващата госпожа Броудър. Аз продължавам живота си, а ти своя. Митът Маркъс Броудър остава непокътнат той се засмя неприятно. Няма да има повече, госпожи Броудър. Докато някой от вас не ми докаже, че не всички сте алчни курви. Кейт примигна. Казах, че съжалявам, задето се омъжих за теб, Маркъс. Всички правим грешки. Момичетата като теб, като че ли винаги правят една и съща. И все пак си права. Ти ми омръзна. Не искам да чета за теб. Така че ще разкарам пресата. Всички сметки насочи към офиса ми. Този следобед ще ти преведа един милион долара. И вече подадох молбата. Благодаря. Няма да успорвам. Разбира се, че няма. Нещата си вървят с цената. А всички знаем какво мисли малката Кейт Фокс за това. Да го духаш. Не и трябваше да поема повече от това. Пореден смях. Можеш да ми духаш по всяко време. Поне в това талантът ти е неоспорим. Кейт тръщна телефона, разтреперана от гняв. Към него, към себе си. Никога преди не се бе чувствала по-ефтина. Какво ще правиш? Ще напуснеш града? Емили и Пол стояха край кухненската маса с Кейт. Тя седеше с измъчена физиономия и зачервени очи. Бяха отворили бутилка, ефтино, италианско вино и Пол бе направил спагети с бекон и шепа прясно откъснати листа босилек. От месеци не съм яла нещо по-вкусно, призна Кейт. Какво? при всички тези суперелитни готвачи край теб. Попита Емили. Това е по-вкусно. Кейт ядеше, но бавно. Отпи малко от чашата си с вино. Сякаш апетита ти се бе изпарил, макар храната да й харесваше. Емили се тревожеше за нея. Приятелката й, вълната като пеперуда, сияйната, смееща се Кейт Фокс, очевидно бе изчезнала. И най-скъпата прическа в света, най-добрият маникюр, лъскавите, наситено-златни кичури. Нищо не можеше да помогне. Маркъс Броудър бе измукал живеца от нея. Емили го мразеше. Можеш да се научиш да го приготвяш. Ще ти покажа, предложи Пол. Трябват ти само свежи съставки. А хубавата храна е ефтина. Готвенето не е за мен. Отвърна Кейт с проблясък от стария си дух. Боже, помисли си, Емили. Дано да не е по моя вина. Аз поисках помощ за лъки. И тя се разведе с него заради мен. Всички тези пари, цялото това състояние. И не, продължи Кейт. Няма да напусна Нью Йорк. Марка смята, че трябва, че ме е оставил да умра от глад. Предпочитам да мина на по-малък размер, дрехи, отколкото да избягам. Този град е единственото място, където някога съм била щастлива. Тя беше непреклонна и това си пролича. Ще си намеря нещо в центъра. С краткосрочен найем. Нещо много ефтино. Студио. Обзаведено. Но ти си свикнала. Няма значение на какво съм свикнала. Израснах в Бронкс, М. Е. Обичам Манхатън, но разполагам само с 1 милион долара и ми е нужен всеки цент от тях. Пол Кимна. Беше вярно. Да притежаваш апартамент в Манхатън не беше ефтино. Дори едностайният щеше да струва на Кейт поне 600 хиляди а като се вземеха предвид и данъците, и поддръжката. Може би щеше да изкара една година така без работа. Може би две. След това времето и щеше да свърши. На Кейт Фокс щеше да и се наложи да работи. Като останалите. Мисля, че си права. Емили отпи голяма глътка от виното си и се усмихна окоръжително на Кейт. Няма смисъл да се връщаш към стария си живот. Вече не можеш да си го позволиш. По-добре да се приспособиш, колкото се може по-бързо. Ще си намеря студио. Легло, баня и всичко за дума. Ухили се Кейт и Емили се зарадва да види усмивката й. Мога да се справя честно. Въобще няма да е странно. Странно беше времето ми с Маркъс. Ще гледам на това като на 18 месеца лудост. Това е истинският живот. Тя хапна още малко спагети. Сега само трябва да си намеря работа. Но ти имаш работа, каза Емили. При мен. О, е стига! Правихме го само за майтап. Емили примигна. За майтап? За теб може и да е било майтап. Но за мен ти беше отжизнена важност. Твоите материали наистина вдигаха продажбите. Ти беше страхотна. Искам те наистина. На прилична заплата. Пол се изкашля. Прилична заплата като за лъки. Призна Емили, като видя предупредителния поглед на съпруга си. Знаеш, че не плащаме много. Не е луксът, на който си свикнала вероятно ще мога да ти давам към 40 000 долара. Кейт кимна, но разочарованието на лицето и си пролича. 40 000 си беше една доста урязана заплата, дори в сравнение с това, което вземаше в Кюти. И то преди повече от година и половина. Това щеше да е голяма крачка назад. Тя преглътна с усилие. Това е чудесно, Емили благодаря. Но поне беше работа, помисли си тя. Поне отново се връщаше директно при работещите. Ако реализираш сериозен принос, може да ти дадем дял от фирмата, каза Пол. Не бих приела. Кейт поклати глава. Лъки си е ваша собственост. Нямаше да е, ако не беше ти, отговори Емили. А и Пол каза само ако реализираш сериозен принос. Добре е, добре. Усмихна се Кейт истински за пръв път от дни и Емили се зарадва. Леле, ще бъда манхатанска беднячка. Трябва да приемам всичко, което ми се дава тогава е уредено. Емили забуча още малко от спагетите си и се отпусна. Може би Кейт щеше да се оправи. Може би работата щеше да й прилегне, стига да се заловеше здраво за нея, което до сега никога не бе правила. Само да се надяваме, че Маркъс Броудър ще ни остави на мира. Десета глава. Следващите няколко седмици преминаха трескаво. Кейт си намери квартира на следващата сутрин, чрез простата стратегия да найме първия, попаднал пред погледа и апартамент. Беше мъничко студио в хубава сграда в Трайбека. Елегантно, но толкова тясно, че почти нямаше място за куфара и пълен с дрехите, които бе взела от жилището на Маркас. Те всички бяха скъпи рокли, затова още същия ден тя отиде в Гал и Темпорио Армани и си купи най-основните дрехи за един работен гардероб, като ги сгъна и складира в чекмедже, което се издърпваше изпод леглото. Леглото също не бе от големите, дори не можеше да се нарече двойно. Банята се състоеше само от тясна душ кабина. В единия край на помещението бе обособен малък кухненски кът, но поне имаше пералня с сушилня, така че Кейт нямаше да бере срама да бъде видяна в обществена пералня. Все пак заради малкото легло, основната стая изглеждаше някак просторна. Квартал в западната долна част на Манхатън, Нью Йорк. Бележка на преводача, местенцето много и допадна, още щом го видя. Той имаше потенциал за промяна и дизайнерското й око веднага прецени какво може да бъде направено. Апартаментът заемаше малък ъгъл от стара индустриална сграда – на горните етажи имаше някои наистина елегантни и скъпи жилища, включително един гигантски апартамент на последния етаж, който обхващаше дължината на сградата и според слуховете беше собственост на осамотения издателски магнат Дейвид Ейбрамс, който означаваше, че нейното жилище беше най-скапаното в една изключителна сграда. Не се продаваше и наймат бе висок за предлаганите условия. Но беше обзаведен и тя можеше да е щастлива в него за известно време. Имаше голи дървени подове и висок от пода до тава на прозорец в единия край, който приличаше повече на стъклена стена и беше една от оригиналните характеристики на мястото, останала от индустриалното му минало. Цялото студио се вместваше в около 10 квадратни метра, но беше с двойна височина. И Кейт си представеше точно какво може да направи с него, за да му придаде нотка и стънченост. Тя подписа договор за 6 месечен найем. Искам да направя някои промени. Заяви на агентката по недвижими имоти. Какви, например? Момичето й отправи почти усмивка, бляскавото й червило се напука едва едва когато ъгълчетата на устата й се повдигнаха нагоре. Сградата е наследствена. Не е прието наемателите да се намесват. Говоря за малка конструкция, която ще се захване за пода. Една стълба, може би платформа за спане. В никакъв случай. Никакви пирони. Кейт присви очи. След Маркъс Броудър можеше да преживее всичко и някаква глупава агентка нямаше да я разколебае. Госпожице, вие работите за агенцията. Не можете да ми забраните. Просто предайте молбата ми на хазяйна. Това ви е работата. И помнете, че съм журналистка. Това беше преувеличено, но свърши работа. Съпротивата на момичето рухна. Много добре, госпожице Фокс. Кейт се бе върнала към моминското си име, още преди да е приключил развода ти. Никой нямаше нужда от етикета «Госпожа Броудър» около врата си. Ще ви се обадя. Междувременно, докато не получите разрешение, моля спазвайте условията на договора. Никакви пирони, окачване на картини, никакво полиране на подовете. Да, разбира се. Непременно, прекъсна я е Кейт. Благодаря ви много за помощта. Жената излезе. Лъки беше страхотно място за работа. А работа Кейт имаше. Найма ти беше 2100 долара месечно, което се равняваше на почти цялата й заплата. Но си заслужаваше да има хубаво място за живеене, докато търси да си купи подходящ апартамент. Сега не беше времето да прави скъпи грешки. Наранена и съкрушена, тя се впусна в работата. Не беше заради Маркъс. Той не й липсваше дори за миг. Но тя бе изгубила любовта към себе си, към мечтата си и към всичко, към което се бе стремила през целия си живот. Сега той бе опротивяло. Кейт ненавиждаше Маркъс Броудър и покрай него не харесваше и себе си. Защото той беше прав. Тя постоянно се връщаше към тази мисъл. Беше се продала. Като проститутка. Може би и по-лошо. Цялото това конте е изстил, с цел да впечатли някой богаташ. Социално беше приемливо. Някои изписания предлагаха подобни идеи на момичетата, представяйки ги за печеливша стратегия. И майка й смяташе, че ако имаш пари, нищо никога не може да се обърка. Но Кейт бе получила тези пари и изгуби себе си. В ушите й още звучаха противните думи на Маркъс Броудър и тя виждаше презрението изписано на лицето му. Ти си употребена стока, скъпа. Никой друг богаташ няма да се занимава с това, което съм изхвърлил. На Кейти Прилуша, когато си помисли за това. Всички клубове, в които ходеше преди, всички ресторанти, в които се хранеше. Върволицата от мъже, с които бе излизала. Всеки от тях с дебел портфейл. О, да! Сега всички щяха да говорят за нея. Може би трябваше да се върне в училище. Да попита монахините дали ще се намери местенце за нея в манастира. Тя направи гримаса при тази мисъл. Леле щеше да изкара късмет, ако накрая се озовеше с... Кого? На кого нямаше да му пука, че е бивша госпожа Броудър. Единствената, оставена без споразумение при развода. Уволнена след 18 месеца. Може би трябваше да приеме предложението на Маркъс. Да забрави за търсенето на постоянно жилище да забрави да се бори за плащането на найма си. Просто да хване първия автобус Грейхаунд до някое забравено от Бога място, където да се разполага с милиона си и да бъде просто едно обикновено момиче. Можеше да си намери работа в местната библиотека или да почне съвсем от начало, да преподава в училище и да казва на малките момичета да си вдигат чорапите и да закопчават горните копчета на блузите си. Но въпреки това всеки път, когато погледнеше през прозореца, Кейт знаеше, че не може да го направи. Имаше нещо. Нещо дребно, дълбоко вътре в нея. Някакво зрънце съпротива, което отказваше да отстъпи. Тя беше нюйоркчанка по рождение. Защо трябваше да позволи на някакъв богат негодник да я прогони от града? Харесваше новия си апартамент. Обичаше Лъки. Емили беше страхотна приятелка. Другите хлапета, които работеха в списанието, се разбираха добре с нея. В Лъки тя не беше бившата госпожа Броудър, беше Кейт Фокс и всички я харесваха. Освен това обичаше и самия град. Свирещите клаксони и жълтите таксита, туристите на кръстовищата, униформените полицаи, небостъргачите, огромни и красиви, подобни на вкаменена гора, забиващи се в небето, надвиснали над нея, над Маркъс. над всички. Обичаше улиците с три платна на Вилич, градските паркове на Трайбека, претъпканите магазини за деликатеси, ароматното кафе в картонени чаши, електронните билбордове на Таймс Скуер, тихите богаташки и моти по Сентрал Парк Оест. Не можеше да остави всичко това и нямаше да го направи. Флъки я чакаше работа. И то много. Кейт напълно потъна в нея. Вече не просто си играеше. Тя се бореше за идеи, спореше с Емили, опита се да насочи списанието към по-широките маси. «Нашият имидж не е такъв», възрази Емили. «Занимаваме се с социална дейност. Имаме съвест. Да, имате също и бюджет. Либералните момичета си падат по лобутен толкова, колкото и по поредния моден роман. Повярвай ми. Кейт се охили. Приеми го като един вид революция» за да привлечеш повече хора към една идея, трябва да я увиеш в разкошна опаковка. Мамка му. На Емили псовните не й се отдаваха. Добре е, добре. Предавам се. Прави каквото искаш, но само този брой. Кейт взе думите и на сериозно. Септемврийският брой включваше същите статии за обществените активисти, както всеки път, но Кейт прибави и доза полемика. Сенаторката от демократите – която бе склонила да даде интервю, се съгласи да говори за любимото си бельо, за да подпомогне каузата на Виктория Сикрет в борбата срещу рака на гърдата. Кейт разду бюджета на фотографските материали, разкошни снимки на места, които читателите никога не бяха виждали, банята на една кинозвезда, помещението за игри на един филмов режисьор, което заемаше целия му приземен етаж. Тя сама провеждаше интервютата – караше събеседниците си да се отпуснат. Сенаторката пусна няколко шеги относно лошия вкус на съпруга си към белето. Кино звездата разказа всичко за последния си терапевтичен сеанс. Режисьорът след едно питие изброи десетимата си любими актьори и разказа за някои от техните ексцентрични изисквания. Броят се получи дързък, шик, леко шокиращ. Имаме нужда от продажби, Кейт Нахлу в отдела по продажбите, който се състоеше от три момичета с по един телефон. Това ще бъде нещо голямо. Дай ми един от тези. Без дори да съзнава какво прави, тя предизвика появата на Лъки по щандовете за вестници и списания на Хъдзън Нюс из целия град. Това беше големият им пробив. Въпреки протестите на Емили, тя отвои таксите на рекламодателите и ги отруи за новите клиенти. Верига от вестникарски будки и книжарници в САЩ. Бележка на преводача. Божичко. Емили остана без дъх, когато Кейти показа цифрите. Кейт, не мога да повярвам. Просто не мога. Имаме нужда от повече пари, заяви Кейт. Скъпа 40 хиляди са всичко, което мога да си позволя. Имам предвид, поне докато не разпродадем този брой. А сега пък печатарите полагат извънреден труд. Не говоря за себе си Говоря за списанието. Лъки. То може да стане много успешно, разбираш ли? Да стане сред най-четените. Но има нужда от по-добра хартия, по-високо квалифицирани фотографи от някои звездни автори. Има нужда от производство, за да може да пакетираме вътре мостри от парфюми и червила. Без тези неща няма да спечелиш големите козметични къщи. За това е нужен капитал, приток на капитал. Емили пребледня да не ме караш да го продам на Маркъс Броудър. Не, не на Маркъс Броудър. Не. Разбира се, че не. Казвам ти да го продадеш на инвеститор. И то не цялата компания, само част от нея. Колкото да получиш малко работещ капитал. Ще си запазиш контрола М. Можеш да запазиш колкото от акциите си поискаш. Ще си помисля. Излага Емили. Виж, Кейт, не разбирам от тази работа с капиталите като теб тя прегърна най-добрата си приятелка. Последният брой обаче беше удивителен. Никога не сме отчитали толкова желаещи да рекламират. Почакай и ще видиш. Списанието направо ще се разграби от рафтовете. Предположи Кейт и разбира се се оказа права. След седмица тя получи бележка в котията си за писма. Хазяйнат би искал да се срещне с вас. Бихте ли дошли в кабинета на домоуправителя в понеделник сутрин в 9.30 часа? Кейт се обади на Емили, за да я пита дали може да закъснее за работа. Наистина искаше да приключи с този въпрос. В съзнанието и апартаментът беше като брой от списанието. Виждаше само идеалния му облик след реализирането на идеите си. Настоящото състояние на мястото беше само началната точка, празното платно. Но сега, след като бе оформила идеята в главата си, видът на апартамента всъщност направо я изкарваше извън нерви. Можеше да стане много по-хубаво. А и тък му това искаше тя. Нямаш проблеми. С Пол в понеделник ще ходим с влака до Скарсдейл при семейството му. Силвия ще поеме редакцията. Силвия Котило беше дясната ръка на Емили, производственият дизайнер. Тя пишеше статии, оформяше снимки, правеше фотографии, каквото бе нужно. Беше свирепа грозна жена, с поразително чувство за стил и притежаваше някаква сурова сексуалност това, което французите биха нарекли Йоли Лейде. Кейт я обожаваше. Силвия имаше съпруг в Куинс, който работеше в пожарната и беше сляпо влюбен в нея. Привлекателна грозна жена. Фере. Бележка на преводача. Добре тогава. Ще се обадя на Силвия, веднага щом му успея да се измъкна. Звучи ми като план. Кейт се ободри, като чу смеха на Емили. Приятелката и сякаш бе извлякла цялата сладост от живота. Септемврийският брой се разпродаваше във всеки магазин, в който го изпратеха. Вече работеха по коледния брой и рекламодателите направо ги замерваха с пари. Възникваха и трудности. Като, например, слабото производство при това качество на продажбите. Но като цяло животът беше хубав, както никога досега. Емили направо сияеше от радост и това караше Кейт да се чувства добре. Заслугата беше и нейна. Кабинетът на домоуправителя се намираше на приземния етаж. Той беше луксозен, със светъл дървен паркет и бюро с форма на бъбрек, покрито с опушено стъкло. Кейт вече бе идвала веднъж, когато имаше проблем с водопроводната система през първата седмица. Домоуправителката беше много дейна, латиноамериканка над 50-те, и тогава разреши проблема още преди Кейт да се върне от работа. Здравей! Кейти се усмихна от другата страна на бюрото. Получих съобщение за среща със собственика. Има ли някой представител от компанията му? О, собственикът няма представители, госпожице Кейт. Само той е. Кейт се засмя. Колко старомодно. Само той значи. Тогава ще говоря с него, ако е тук. Чака ви в задния кабинет. Минете от тук, моля. Тя преведе Кейт зад бюрото и почука на малка дървена врата. Наемателката за 9.30 е тук. Сър, Кейт се ухили. Беше странно да чуе как Химена се обръща към някого с сър. Благодаря Химена. Вратата се отвори и там застана мъж с тъмен костюм, който огледа Кейт от глава до пети. За миг дъхът и секна. Сигурно е от изненадата, каза си тя. Хазяйнат не беше дебел, оплешивяващ 65 годишен руснак, какъвто очакваше да види. Вместо това той беше, според предценката й, на 45 или малко повече. По-възрастен от нея, в отлична форма мускулест. Боже, гръдният му кош беше огромен и костюмът не го скриваше. Той имаше силна челюст и кафяви очи с невероятно дебели черни мигли. Все едно бяха боядисани със спирала. Тя преглътна, щом срещна погледа му. Бърз и нехаен, след като първо бе обходил тялото й. Здравейте! Значи сте от наймателите ми. Ако вие притежавате сградата, да. Аз съм Кейт Фокс. Приятно ми е той стисна ръката и здраво силно. Госпожице Фокс, разбирам, че сте на 6-месечен договор за найем. Ами да. Найемът за една година тук е 30 000 долара. Това е значителна част от заплатата ми. На практика беше цялата и заплата. Но това му го спести. Веждите му леко се повдигнаха. Не, че нямам спестявания. Защо му се обясняваше? Тя се изчерви. Просто не искам да ги изразходвам всичките. Понеже смятам да си купя собствено жилище. Мъжът наклони глава съвсем лекичко. Добре, но въпросът е, че наистина не можем да позволим постоянни изменения в интериора. След като вие си тръгнете, трябва да дадем мястото под найем на други. Знаете как е. Ако е твърде лично и екстравагантно, не се търси. Мога да си представя. Няма да го правя лично и екстравагантно. Кейт се наведе напред, скасявайки дистанцията. Изведнъж въпросът наистина имаше значение за нея. Тя искаше да го убеди. Вижте, господине, работя в издателската индустрия. О, така ли? Рече той меко. В гласа му се долови развеселена нотка, която подразни Кейт. Наистина ли? Да, наистина. Аз съм младши съдружник в едно списание, което се казва Лъки. Може да сте го чували или да сте си взели едно копие от последния брой, ако изобщо сте успели преди да го разграбят. Тя отметна русата си коса, при което лъскавите копринени и светлени кичури се развяха около скулите й. Току-що отвоихме тиража. Мислех, че друг притежава лъки. Не си спомням името, но не беше Кейт Фокс. Думите бяха изречени достатъчно любезно, но Кейт усети предизвикателството в тях. Емили е старшият съдружник. Заедно с съпруга си Пол – Както ви казах, моята роля е второстепенна. Но се получава. Списанието е във възход, откакто работя там. Тя млъкна. Какви ги говоря? Едва ли ви интересува? Имате право, усмихна и се той. Но нека това не ви спира. Забавно е да ви слуша човек. Значи исках да кажа, че имам стил. Стилът е моята професия, един вид. А това местенце има изключителна нужда от него. Всичко, за което ви моля, е да ми разрешите да доведа дърводелец. На мои разноски да боядисам и полирам подовете. Мястото е тясно, но високо. Обясни тя, гледайки го в тъмните му очи. Трудно и беше да отклони погледа си от тях. Бяха хипнотични. Бих могла да изградя стълбище и платформа, за да направя кабинет, което би освободило част от помещението долу. И като сложа плъзгащи прегради от бамбук, готово, Получава се едностаен апартамент. Това означава, че ще можете да вдигнете найма поне с още 700 долара. Също така мястото изобилства от естествена светлина. Ще стане още по-светло, ако се изсветлят и полират подовете. Само това. Ще добавя и една огледална стена, и ето, че изведнъж ще разполагате с този страхотен едностаен апартамент на две нива, боядисан в бяло и кремаво, с много успокояваща атмосфера. Който ще ви осигури висок наем. Тя се усмихна. Буквално. Той отвърна на усмивката й, но с лека хладина. Много сте убедителна, госпожице Фокс. Щом желаете да покриете разноските, можете да действате. Чудесно, Кейт се очуди от резервираността му. Искаше да го провокира, да го предизвика. Но при едно условие. Ако ви хареса това, което ще направя симота ви. И ако сметнете, че то е повишило стойността му за вас, да речем, двойно от найема, който плащам сега, ще ми възстановите сумата, която предплатих, и ще ме освободите от найема за 6 месеца. Той се засмя изненадан. Какво? Мисля, че ме чухте, сър. Хайде, де, напълно е справедливо. Освен това, всичко ще зависи от вашата преценка. Какво може да загубите? Очите му се задържаха върху нейните за секунда. Фиксираха я. И Кейт се изчерви, чувствайки момент на топлина, която започна да я изгаря между бедрата. Съвсем неочаквано. Нищо, съгласи се той. Предполагам, че имаме сделка. Кейт протегна ръка и стисна неговата. Но не хранете големи надежди. Много се съмнявам, че ще дам чак такава висока оценка на ремонта ви. Трябва да сте подготвена да платите пълния размер на найма си. Като всички останали. Тя повдигна вежди. Но разбира се, господин Ейбрамс, каза той тихо. Господин Ейбрамс, точно така. Кейт изведнъж вдигна поглед. Чакайте малко, да не сте. Не, разбира се, че не. Какво не? попита той. Не сте Дейвид Ейбрамс, нали? Чух слух, че живеел в сградата. Той освободи ръката си и погледна надолу към нея. Слухът е истина, госпожице Фокс. Аз живея в сградата. А така също и я притежавам. Тя примигна. Чакай малко. Този тип беше Дейвид Ейбрамс. Магнатът на списанията. Този, който отбягваше светлината на прожекторите й. Мислех, че сте нещо като отшелник. Изтърси тя. Не, госпожице. Просто ценя личното си пространство. Оставям бизнесът ми да говори от мое име. Но бизнесът ви е свързан с писания. Той вдигна рамене. Да, в общи линии. Но когато видя възможност, се възползвам от нея. Тази сграда ми предостави такъв шанс. Купих я преди пет години. Преди да се разрази бумът с имотите, отбеляза Кейт. Той вдигна рамене уверено. Тя се опита да не сметне жеста за привлекателен. Да не сметне него за толкова привлекателен. Точно сега не и беше време да се впуска в нещо такова, нали така? Сделката беше индустриална отнеми 18 месеца да се преработят разрешителните, но се оказа интересен страничен проект. Може и да не съм имал време да довърша всички апартаменти. Той млъкна, погледна пак Кейт и студенината му се възвърна. Последва пауза. Разбирам, че и последният ви съпруг е бил в бизнеса с писания. Отбеляза той умишлено. Както и с други неща. Адреналинът изкочи. Сякаш някой бе взел този мъничък, Необичаен пламък от интерес, който бе изпитала и го бе полял с вода. Значи, знаете, каза тя. Мисля, че повечето хора знаят. В някои отношения Нью Йорк е голям град, в други е съвсем малък. Тя смело отметна косата си назад. Е, миналото ми си е моя работа, както и споразумението ми. Живея тук под найем, защото само това мога да си позволя. Абрамс вдигна нагоре ръцете си. Права сте. Това си е ваша работа. Благодаря за срещата, госпожице Фокс. Радвам сте, че сте сред наемателите ми. Тя стана от стола си, чувствайки се смалена, безцеремонно отпратена. Благодаря, господин Ейбрамс. Отвърна. Но той бе забил поглед в книжата си и не я погледна. Маркъс Броудър се облегна в стола си, изпитвайки забележително чувство на задоволство. Току-що бе излязал от поредното рутинно съвещание на управителния съвет. Напоследък бяха станали толкова скучни, че вече не представляваха никакво предизвикателство за него. Той бе изпратил корпоративния самолет в Коста Рика, за да вземе оттам една мадама и когато някакъв незначителен, дребен, неизпълнителен директор се осмели да го предизвика по въпроса, останалите от съвета му затвориха устата с крясъци. Марка си спомни как мъжът се изчерви от смущение и разхлаби вратовръзката си. Не му се искаше да загуби тлъстата си заплата и огромната пенсия. И костариканката се бе оказала невероятна. Сексът с нея беше като истинска тренировка. Тя бе гъвкава до степен на акробатичност и нямаше никакви задръжки. Напълно бе заслужила фирмените разходи, пръснати заради нея този месец. Разбира се, тя беше прекалено лекомислена и изкуствена, за да му бъде сериозна приятелка. Но за какво му беше сериозна? Кейт Фокс вече не го безпокоеше. В началото се оказа по-трудно да я забрави, отколкото искаше да си признае. Имаше нещо различно в това момиче. Но предпочете да не се замисля прекалено. Очевидно се бе е досъл, защото тя реши да си тръгне. Жените не напускаха Маркъс Броудър. Когато се отекчеше, ги зарязваше той. Въпреки това, бизнесът му процъфтяваше. Край него се навъртаха много момичета, като Алисия, които му помагаха да пропъжда спомените. Всяка следа от нея беше заличена от апартамента му, предбрачният договор бе непоклатим. Нямаше нужда да се привързва към призрак. С нетърпение бе очаквал тази вечер. Годишният благотворителен бал станци на Нью-Йоркската обществена библиотека. Беше пълно със светила от целия град – и една от главните атракции беше шансът им да позяпат Марка с Бродър. На него му харесваше да се среща с съвременните си бизнес колеги, великаните на издателската сцена в града. Там беше елегантната Ана Уинтер, както и великият спец по списанията Фред Драснер. Корпорация Ейбрамс бяха заели единия ъгъл на помещението, а от лявата си страна той видя една маса, пълна с представители на американски списания присъстваха всички големи имена и тук там някои лица, които не познаваше, новоизгряващи издатели, които бяха поканени и... Ръката на Маркъс Броудър се стегна около столчето на кристалната чаша с вино. Да му се не види. Това беше тя. Точно там. Кейт, облечена с една от роклите, които имаше от времето на брака им. Проклятие. И която при това беше една от любимите му. Онази изумителна жълта версаче, дълга до земята, в която тя приличаше на гръцка богиня и която бе украсена по краищата с бляскава сребриста дантела и подчертаваше наситените нюанси на кожата и очите й. В нея бившата му жена приличаше на самата Венера. Очевидно тази бе сред роклите, които бе награбила на тръгване. За секунда той остана като парализиран. Не можа да повярва на заряда от адреналин, който прониза тялото му. По кожата и дланите му започна да избива пот. Това беше извън сценария, не биваше да се случва. Марка се огледа като обезумял около масата й, опитвайки се да забележи някой богаташ, който би могъл да я придружава. Дали беше сгрешил? Дали в Манхатън можеше да се намери някой глупак, който нямаше нищо против неговите бивши държанки? Той я ненавиждаше, но мисълта някой от неговия кръг да излиза с нея, да спи с нея. Направо го поболяваше. Не видя никакъв очевиден придружител. Маркъс. Приятелката му за вечерта, една блудкава представителка на Хайлайфа от Англия с връзки във Вашингтон, безупречно красива и добре възпитана, го дръпна за ръкава. «Маркъс, скъпи, какво има? Изглеждаш, сякаш си видял призрак. Стой тук!» Измърмори той, едва овладявайки обноските си. После стана и прекуси стаята по посока масата на американски списания. Просто не можа да се сдържи любопитството му надделя. Топас! Обърна се той към ултраелегантната жена в края на масата, италианско-американската богиня, която беше изпълнителен директор на компанията през последните 15 години. Топас Голдстайн блестеше в кадифе на тясна рокля, която подхождаше на огнено-червената и къса прическа. Радвам се да те видя. Джо няма ли го тази вечер? Подготвя се за националното изследване на рейтингите. Отвърна тя като вдигна рамене. Джогълд Стайн беше едно от големите имена в телевизията на източния бряг. Двамата представляваха една от най-пламенните властни двойки в Нью Йорк. Топас изобщо не бе от типа жени, които Маркъс Броудър харесваше. И аз се радвам да те видя, добави сдържана усмивка. Виждам, че си довела обичайната банда издатели, продължи Маркъс. Насилвайки се да гледа право в голямата шевка, без да насочва очи към бившата си съпруга. Американски списания обичаха всяка година да канят нови звезди в индустрията на това събитие. Бяха добре известни с тази си практика. Жестът им беше напразен. Половината от новоизгрелите издания обикновено залязваха преди края на декември. Но Топас продължаваше да ги кани. Беше нещо като кръсница на новите таланти. Има ли някой по-интересен? Сам виж, отвърна сухото пас. Мисля, че познаваш най-малко един човек от тук присъстващите. Здравей, Маркъс. Обади се тихо Кейт. Беше принуден да я погледне и се усмихна безрадостно. Добър вечер, Кейт. С кого си тук? Кейт примигна. За американски списания. Не, скъпа. Той пита кой те придружава. Топас направи жест към мъжете около нея. Кейт дойде с пол. Той е съпруг на приятелката й Емили. И двамата работят в списание Лъки. Ясно, спомням си. Марка се усети свиване в долната част на стомаха. Кейт наистина преобрази това списание. Трябва да хвърлиш едно око на цифрите от продажбите им, добави Топас, като личеше, че е изключително забавно. Изненадана съм, че още не си осведомен. Последният им брой направо отвя конкуренцията. Малкото списание няма още дълго да остане малко. Разбрах, че си се опитвал да го купиш. Добър ход. Но сега вече струва много повече. Пол, който и да беше той, по дяволите, се усмихна с одобрение към Кейт. Тя наистина преобърна перспективите ни, господин Броудър. Много се говори за нея вече. И не само в американски списания, а почти навсякъде. Топаз вдигна чашата си. На здраве и на двамата на добър час. Много добре се справяте. Имаме и други вълнуващи, многообещаващи попълнения. Лайонъл издава едно списание за независимо кино и го ръководи от дома си в Куинс. Те първа започва да се продава в колежи и университети. Разбирам. Страхотно. Поздравления, Лайонъл. Маркъс не можеше да слуша и секунда повече тези дрънканици. Радвам се, че се видяхме. Топаскейт. Трябва да се връщам, приятелката ми ме чака. Не искаме да те задържаме. Приятна вечеря каза Топас с вбесяваща любезност. Маркъс завираше отвътре. Разбра, че се е изложил, че е показал интерес към Кейт, като на практика тя бе попитал какво прави още в този бранш. Но трябваше да узнае, трябваше да се измъчи. Но да попита. Той се върна на своята маса, но вечерта му вече бе съсипана. Декоративните усмивки на мекошавото му гадже, ястието от Хайвер и Омар – отбраното шампанско, почита от страна на по-низко стоящите мъже, амбициозните домакини, изпълнените с надежда модели и неомъжени момичета. Нищо от това нямаше значение. Тък му бе успял да я забрави и Кейт Фокс се бе завърнала. При това женеше успехи, истински успехи, на новата си работа. Ясно си пролича високата оценка на Топас Голдстайн, а Топас рядко грешеше. Е, той щеше да приеме съвета на издателската кралица. До сега не бе следил списание Лъки. От сега нататък щеше да се разпореди да наблюдават всеки негов ход. Ако питаха него, Кейт Фокс бе нарушила сделката им. От нея се очакваше да пропълзи в някоя дупка и повече да не си показва носа навън. А сега се бе върнала на негова територия. Не, нямаше да стане. Маркъс Броудър щеше да уреди този въпрос. Кейт получи обаждането на следващия ден. На мобилния си телефон, от блокиран номер. Тя вдигна. Ако бяха журналисти, винаги можеше да ги отреже. Кейт Фокс. Кейт обажда се Алекс Тимпсън. Сякаш някой пусна купчета лед в гърба й. Резкият тон на Александра Тимпсън се бе променил. Сега тя беше студена като ледник. Какво мога да направя за теб? Попита Кейт. Напусни града. Ето я. Прословутата безцеремонност на Тимпсън. Тя никога не увърташе, а сега думите й представляваха предупреждение за социална смърт. Кейт бе получила надлежните съвети и в крайна сметка ги бе отхвърлила. Напускайки Маркъс, беше минала на страната на врага. Боя се, че не мога да го направя. Имам работа, отвърна Ведро. Нещо, което се страхувам, че няма да разбереш, Алекс. О, всички имаме някаква работа. Моята е да гледам нещата да вървят гладко. Разбирам, че имаш споразумение. То ще ти послужи и ако се преместиш на друго място. Където и да е, печеля си хляба, както и враждебността на бившия си съпруг. И тази на всичките му приятели, обеща Алекс Кадифенглас. Не е много прилично да си играеш на издателка. Ти направи избор, Кейт. Разбери, че има последствия. Да! последствията са, че вече няма нужда да се съобразявам с теб, с твоето мнение или с долните слухове, които разпространяваш. Боже, колко и хареса да й го каже! Маркъс Броудър вече не ме притежава. И независимо от мнението ти, той не притежава цял Манхатън. Хейт си пое въздух, опитвайки се да запази самообладание. Никъде няма да ходя. Моля те да му докладваш решението ми. Тя затвори но въпреки смелите думи по кожата й премина тръпка на страх. Маркъс беше срещу нея, както и Алекс и всичките й дребни помощници. Това беше лоша новина, но не й оставаше друго, освен да продължи. Нямаше да подвие опашка и да избяга. Щеше да се фокусира върху лъки,